Добре. Днеска ще говорим малко допълнително за функциите. Нали, по-конкретно ще поговорим малко за Arcs и Quarks. Какво значи тия неща или как всъщност може да се направим една функция да взима unlimited брой аргументи. Тоест да не се налага, нали, да изброявам всеки от тях един по един. Или примерно да трябва да ги славам в списък. Ами така, че да мога да ги направя да се... Една функция, която колкото, ако подам 0 параметра, да се изпълни, ако подам 5 да се изпълни, ако подам 10 пак да се изпълни и така нататък. Нали, няма за това ще поговорим. Това са по-конкретно са Arcs. Ще поговорим малко и за Quarks. Quarks, които са, каже, че същото, само че работейки с дикшнерита. И за това ще поговорим малко, нали, когато му дойде времето. Ще поговорим и за unpacking на аргументи, което пак е обратното. Тоест, ако имаме една функция, която взима 3 параметра, и в същото време имаме един списък, който е с размер 3. Как, нали, можем да подадем целия списък, да го подадем на функцията, без да се налага да пишем неща от сорта на, нали, примерно f от e от 0, e от 1 и e от 2. Нали, как реално това може да го направим без да правим това. Нали, съответно ще го видим. И накрая ще поговорим малко за рекурсия. Като за рекурсия, дали ми казахте, че двумерните масиви са най-сложните? Най-сложното нещо, здравей, най-сложното нещо от този курс. И всъщност това не е така. Най-сложното нещо според мен е рекурсията, но няма да имате на изпита, което, нали, малко го улеснява. Рекурсията е нещо, което по концепция е супер просто. На практика рекурсия значи една функция да вика себе си. Разбираме го това, нали? Супер просто е по концепция, само че е малко странно, когато почнем да работим с рекурсии. Простата причина е, че самия начин, по който работим, самото дебъгване, самия флоу на нашата програма, нали, става малко по-сложен. Но както да е, ще говорим днес за това, като ще решим по, така бих казал, по-елементарни задачи с рекурсия, просто защото трябва да влезем от някъде. Нали, ако ви изтупам цялата рекурсия наведнъж, няма да се получи нищо. Нали, по-хубаво е да първо да свикнем с по-простите неща и след това да издълбаем. Така че предполагам, че на следващия курс ще довършим. Така, да видим само все пак тук. Дали няма някой въпрос от сега. Преди път имаше, реши задачата за лабиринта, така че, нали, все пак си го гледам. Първо, пакинг на аргументи. Какво значи това? Това реално значи, че ние можем да направим една функция, използвайки този синтакси. Виждате ли звездичка Arcs и две звездички Quarks. Също аз бях ви показвал малко за unpacking-а. Помните ли? Как примерно изкарвахме, ако има един списък, който има стойности 1, 2, 3, как можеш аз да изкарам с един ред, да изкарам в една променлива x 1, а останалите неща да ги оставя в някакъв друг списък. Как го правихме това? То е още така, с една звездичка. И, нали, правяки го е това, реално резултата, който ще получа е, че хикс ще има стойност 1, а ел 2 ще има стойност 2 и 3. Нали, помните тия неща, играхме се отпред, отзад, посредата, само едното, само другото и така нататък. Може да си го провериш. Имаш компютър пред теб. Така че такива неща вече мисля, че съвсем спокойно мога да не отговарям. Какво ще стане, ако на този списък направим едис къде звездичка? По-хубаво си проверяйте вие. Така или иначе ще ги запомните много по-добре. Недостатъчно елементарно е, така че да мога го направим. Така, това се нарича пакинг. Всъщност, какво казва? Какво значи пакинг? Ами значи, че едва ли не много стойности ги славям в една стойност. Нали, пред имаш това значи. И всъщност, чрез пакинга с Arcs и Quarks, всъщност тези аргументи не е задължително да кръщавате Arcs и Quarks, просто така е прието. Нали, обаче съвсем спокойно може да си кръстим прено Пешо и Гошо, ако искаме. Нали, но просто е прието да са Arcs и Quarks, тъй като се предполага, че това са някакви неща, които се подават на функцията. Както ви казах, подаваме много неща и те някак си се набиват в тия Arcs. Нали, естествено ще видим. Ще видим съответно пример. Тук има много неща по слайдовете, аз предпочитам първо да ви го покажа. Само че първо трябва да се направя новото проектче, което забравих. Принципно не го правя преди лекцията, сега забравих. И то е Functions Advanced Demos, така. Така им, че отнема 10 секунди, така че не имаме голям проблем. Аре, сега като кажа, че отнема 10 секунди, ще отнеме 3 минути. Добре. Демо.
И първо да видим дали работи. Print it works. Да сме сигурни. Да, супер. Та, какво значи arcs и quarks? Това значи аз мога без проблем да се направя една функция, която чакър се просто f, на която да я кажа, че аз искам да имам arcs. Оп. Извиняйте. Които просто ги принтирам. Окей, това ми е цялата функция. Съответно, тази функция аз вече мога да извиквам и може да видим, че нали, самия PyCharm ми подсказва, като хората ми казват, че тук в момента очаква arcs, звезда arcs, което значи, че аз мога да подавам много стойности по някакъв начин. И сега, подавайки му колко са 6 параметра ли са? 6 параметра, изведнъж какво виждаме, къде отиват тия 6 параметра? И отиват в нашото arcs. Да, който е тюпъл. И защо е тюпъл? И какво беше тюпъл? Нещо, което е immutable. Ами да, смисъл ние arcs не би трябвало да ги променяме така или иначе. Окей, затова е тюпъл. Така, но реално това значи arcs. Това значи и пакинга. Тоест ние подаваме много наброй неща. Това е в седната зала, като загасят се седната зала и тук загасва, ние можем правим мръсно и да светнем. Ай така. Да, примерно. Това. Не знам така. Мисля, че се виждам, да. Добре. Ако не се виждам, колегите не ще кажа, че опуснем. Между другото, всеки момент очакваме те да загасят пак. Нали, само да ви кажа да знаете, защото мисля, че не се е случвало. Случвам се на други лекции, просто така да през 5 минути да се редуваме. Така да е. Какво прави пакинга? Ами аз му давам множество на брой стойности. Къде отиват тия стойности? Ами те реално отиват в A2 arcs. Окей? Okay. That's it. Това е arcs. Съответно, за какво може да го използваме? Ми използваме, когато имаме функция, която може да взима неопределен брой елементи. Пример за такива функции от тези, които сме виждали, е примерно min. Min колко параметра може да вземе? Ако му кажа print от min от 1, 2, 3, 4, ай така, ще ми изкара ли едно? Да. Да, точно така. Вероятно може доста. Ами как се прави това? Доста ми с нашия arcs. Първо, ние ако искахме в нашия arcs да принтираме най-малкото число, без да използваме функцията min, защото да, може да използваме функцията min, но ще обесмисли цялата схема. Но това реално как мога да го направя? Ами мога да кажа нещо от сорта на, нали, current min да е равно на arcs от 0 и съответно в един цикъл, където имаме hex in arcs, мога да кажа, абе, ако current min е, извиняйте, ако hex е строго по-малко от current min, това значи, че имаме нов min. Нали така? Е, това не е алгоритъмът за намиране на малко число в списък или съответно тюпъл. Оп, ето го. И съответно, пускайки това, аз получавам, че най-малкото число е 6. Абе, нещо съм бъркал. Чакайте ви. Ако хикс е по-малко от current min, current min трябва да стане равно хикс. Абе, това е, бе. Чакайте го да бъгнем. Ако тук сложа едно, ще ми изкара това. Как? Правилно, ние трябва да принтираме current min. Благодаря ти. Да, и аз се чуя как успях да объркам, нали, този алгоритъм. Но така, да, виждаме, че ми показва едно. Нали, ако тук сложа минус 5, някъде по средата да е, ще ми покажа минус 5, така нататък. И тази функция, нали, ще работи с колкото си искаме на брой елементи. Тоест, ако подам един елемент, нали, отново ми намира мин. Самия Python, това ли е мин? В самия Python е тази функция ли? Това ли имаш пред? Ами, често казвам, не съм сигурен, не съм я гледал, но като отворим и така, и какво виждаме и тук? Ще имаме arcs, нали? Та, това е идеята на arcs. Тоест подаваме им произволен брой елементи и съответно те се набиват в един списък. Така, специално при нашата функция тук може да изгърми. И кога ще изгърми тази функция? Кога може да даде грешка? Може да помисля. Пре, ако ни подадем нито един параметър. Ако ни подадем нито един параметър, защо ще изгърми нашето нещо? Каква ще е стойността на arcs, ако аз не подам никакви arcs? Не, няма да е none. По-логично. Кое е по-логично, да? Като подам един елемент, какво получавам? Да, tuple с един елемент. Като не подам нито един, ще е
без нито един елемент. И съответно ли ще изгърмя и тук. Окей. Okay. Щом, защото аз покам, дай ми първия елемент. И его. То пък изгърмя на друго място. Да. Ето, казва ми Index Out of Range. Ето го този ред. И нали, съответно можем да правим една такава проверка и да кажем, абе, ако нямаме arcs, тогава принтирай ми примерно none и направи един return. Нали? И съответно това ми казва, ми като го извикаш с тези е минус 5, като го извикаш с едно е едно, като го извикаш без нито едно, става none. Окей? Okay? Това е arcs. Трудно ли е arcs? Не бих казал, нали? Ми то в задача, как се пое? Ето е тия задачата. Напиши функция, която намира минималното число. То специално неща като предната лекция за comprehension и arcs и quarks, това не са неща, с които може да даде примерно някаква супер сложна задача. Да, защото те, идеята им не е, че те са нещо, с което решаваме задачи. Примерно както са цикли, както са сетове, дикшнерите и така нататък и така нататък. Нали, това е нещо, по което просто което мога да изпълня в нашия код. Измежду останалите неща. Окей? Okay? Но, arcs и quarks, ние с малко ще поговорим за quarks, но принципът е подобен за quarks. Това, което е важно за тях е, че те се използват страшно много, те се използват страшно много в built-in нещата. Включително на чистия Python, така ако ползваме Django или помня някакви други библиотеки. Що ми, защото са удобни. Нали, съответно, може да правим такива неща. И съответно, това, което научихме, че всъщност какво прави пакинга ми, взима много наброй стойности и ги слага в една променлива. Нали, която в случая при arcs е някакъв списък. Моля, моля? При arcs, не може преди arcs да ползваш дефолтна стойност. Поне така си мисля, защото би било weird. Не. Няма как да имаш дефолтна стойност. Няма, то няма и смисъл да използваш, тъй като това може да се представя, че arcs е нещо, което е билтини просто е тия допълнителни параметри, на които не сме им дали имена, ги набия там. Да, и затова няма как да има дефолтна стойност. Или ако искаш дефолтна стойност, по-скоро трябва да еш нещо друго. Но това след малко ще го разгледаме пример с нещо подобно. Така, и всъщност имаме същия пример, когато извикаме, принтираме нали, след нашата функция, нашите arcs, получаваме 1, 2, 3, като подадем стрингове, принтираме стринговете и така нататък. Или просто набива всичките стойности в един списък. Сега, quarks със същото, с тази разлика, обаче, че там нещата се набиват в дикшнери. Окей? Okay? Мисля, че принцип е абсолютно същия. Получаваме, значи arcs е tuple, здравей, arcs е tuple, quarks е dictionary. И с dictionary-то вече можем да подаваме малко повече неща. По-конкретно, ако го направим същото нещо, само че нека да е, те неща ще ги закоментирам, нали? Ако направим една такава функция, която да е, нека това да е f-arcs, окей. Okay. Да бе, рефакторирай, ако толкова му да рефакторираш. Нека това да е quarks. Не вижте, quarks е като arcs, само с къв отпред. Нали, като key value. Нали, това е идеята. Така, ако направим quarks, quarks е с две звездички. Също това е начинът, по който ние ги различаваме. Защо? Ами аз също това не го показах. Така сега ще го покажа. Това не е защото се казва arcs, може се казва и така. Окей. Okay. И ако извикаме нашата функция f arcs, така, ако извикаме нашата функция, няма да работи, проста причина, че не съм го сменил на всички места. Но така бе, след като го сменя, работи ли отново? Да. Просто нали прето се казва arcs, както и quarks, защото това е, ако щете, конвенция. Не, за да може да не се чуиш какво аджаба е това. Това е цялата идея. Съответно, връщайки си на arcs, нали, все пак да е смислено. Така. Имаме също нещо, само че с quarks, като quarks виждаме, че тук имаме обаче две звездички. Всъщност това е unpacking на дикшнерите. Нали, малко, аз за дикшнерите unpacking и unpacking на дикшнерите не съм ви показвал, но принципът е абсолютно същия. Тоест, ако аз направя същото демо, тоест, ако просто принтирай ми quarks, разликата тук е, че аз едва ли не трябва да подам нещо, което да прилича на дикшнери.
Или да дам нещо, което има key value стойности. Или аз просто трябва да му кажа, че искам да има нещо, което има примерно name. Я му кажа, това е пешо. И age, което да е 11. Вижте, смисъл, слагаме си и така dictionary, то е по този начин. Окей? Okay? И това просто набия в dictionary. А тук. Dictionary, смисъл, може си го обхождаме като dictionary, примерно кажете ми нещо специфично за dictionary, което знаем. Така че да може да видим, че е dictionary. Виж, че от принтиране се вижда от къдрави дисковид, е? Супер, мога да помня някакъв ключ, нали така? Мога да му кажа, принтира ми quarks от name. Получих ли пешо? Ами, да. Окей. Okay. Сега, тук искам да отбележа, че специално за quarks да ги ползвате е така, шанс е почти никакъв. Ако се ползвате, ако трябва да му подавате някакъв произволен брой елементи, по-скоро нали ще ги сложите в едно dictionary, което ще подаде цялото dictionary, с unpacking, за което ще го поговорим след малко. Нали, специално е такъв код, в който казвате, извикаме една функция с quarks, на която е така да подадете елементите, нали, рядко се случва. Просто причина, че това едва ли не подсказва, че трябва да знаеш точно как, какви ключове ще се търсят тук, в функцията. Разбрате ли последното, което казах? Това чупи абстракцията. Значи, ако трябва да използваш една функция, да знаеш какво точно как трябва да я подадеш, това чупи абстракцията на самата функция. И такива функции не е хубаво да пишем. И съответно, ако ги изброим по този начин, на ръка, малко се чупи тази абстракция. Ние трябва да знаем, че примерно вътрешно ще се търси name, за да може да подадем name. Окей? Okay? Нали, затова, точно в A по такъв начин, по-скоро го виждате днеска за демо, за да може да все пак да разберете как работи. Но не очаквам да го видите изобщо или ако го видите, ще много рядко. Така, не за quarks, а извикването на quarks по този начин. Така, имате ли въпрос за quarks? Явно не. Така, освен обаче, че може да използвате arcs и quarks, реално може да използвате нормалните параметри, които знаем до момента, с quarks, нормалните параметри, които знаем в момента с arcs, arcs с quarks и... Абе, имаме три възможни вида аргумент да го кажем, може да си правите как си искате. Или да ги има и трите, или кои да е две от тях, или само едно от тях. Тоест, ако трябва да ги разпишем комбинация, нещо сорта на formal arcs. Така. После да имаме... Нали мога това го скъпя като факс? Нещо, че... Нали, абстрахираме се Фаркс, извиняйте. Ей, така вече е окей. Така, да може да имаме формал Аркс, може да имаме Аркс, може да имаме Кваркс, но в същото време може да имаме и Фаркс плюс Аркс, Фаркс плюс Кваркс, Аркс плюс Кваркс и съответно може да имаме Фаркс плюс Аркс плюс Кваркс. Окей, всички възможни комбинации може да ги имаме на едно. Нали, това са нереално разновидни. Изпускам ли някой? Май не, не. Така, съответно, нали, в зависимост от това обаче, кое от тия 6-7 неща използваме, извинявайте 7, нали, ще получим различен резултат, който сега ще разгледаме. Или, аз мога му кажа, нека да имаме една и такава функция, която просто менча кръстя F. И да пробваме първо простичкия пример, където имаме примерно едно Хикс и Аркс. Нали, примерно това ни е малко по-добър мин. Защото правяки го така мин, ние какво гарантираме? Няма как да имам празен, да, нам. Или празен аркс. Защо? Защото за да извикаме това нещо, нали, ако нямаше кваркс, че аз ги бърках от всичките. Ако нямахме аркс, е тази функция мин, как трябваше да извикам? Задължително да подам едно нещо, нали? Има ли как да извикам без да подам нищо? И не. Нали, нека го видим. Айде се напишем алгоритъма, той тук го имам, нали така? Ето го. Така. Къде ми е? Така. Нека да съберем малко неща. И да му кажа, че искам да имаме аркс. Сега вече правяки това нещо, нямам нужда от тази проверка, понеже аз знам, че, нали, знаеки езика Python, че да се извика тази функция, трябва да винаги задължително, абстрахирайки се дори от аркс, трябва да имам хикс, нали така?
И реално сега, аз ако извикам функцията min, която е кръстия myMin, и тук съм окей, да, нали, предполагам, че сме ви учили да не правите неща като май нещо си, но тъй като това е totally useless, след малко ще го изтрея, fine. Не ми се губят петно, че да мисля смислено име. Окей, това е мой мин. Така, вече не се налага да правя тази проверка, поне знам, че аз да извикам функцията myMin, самия Python няма да извика, освен ако аз не подам поне един параметър. И каква е разликата между това и това? Между тия два записа. Между тия две функции. Farcs и myMin. Каква е разликата между двете? Едното имах из. Което какво значи? При извикването. При самото извикване. Моля? Че трябва да подам поне едно нещо. Тоест, farcs, мога ли да го извикаме и така? Как да не мога? Мога? Farcs, ей това отгоре. Мога. Ама myMin, мога ли да го извикам така? Не, в смисъл, само като се опитам да направя това и получавам грешка. И той ми казва, че myMin missing one required positional argument. Окей? Okay? Реално, нали, това е комбинацията между двете. И съответно, нали, вече мога да го подам, да му кажа, ако искам да го принтираш. Нали, получаваме, че... аз също това няма нужда да го принтирам, извиняйте. То го принтира вътре. Виждаме, че е едно. Ако искам, мога да го извикам това нещо с 1, 2, 3, 4, минус 5 и 10. Мислим, че получа минус 5. И така нататък. И това е комбинация, нали, между arcs и quarks. Сега, знаеки това, може да предположим как използваме positional параметри с quarks. Тоест, ако имам хикс и кваркс. Какво ще е в хикс, какво ще е в кваркс? Третото. Айде да се припомня как извикахме кваркс. Е тази функция кваркс, как извиквах? F кваркс. Как извиквах? Аз трябва да дам нещо като key value, нали? Му кажа, това е пешо. Name h е равно на 11. Тоест, ако искам да извикам моята е тая функция, нека просто ще направя да принтира хикс и кваркс. Окей. Okay. Това. Реално, как трябва да я извикам? Как трябва да извикам F? Първо трябва да подам хикс, нали? Задължително. Що трябва да по-задължително подам хикс? Точно така. Пак взели същата грешка. Нека също пак да го видим, да ние така не я видяхме. И ни каза, че F трябва да я подем поне един аргумент или параметър хикс. Нали, съответно, ако извикам така, с 3, какво получаваме? Той това не е. Ще махна всички други извиквания. Окей? За да не ни пречат в аутпута. Ето го. Какво принтира това нещо? Ми принтира 3 и какво е това? Празно дикшнари. Съответно, аз сега как мога да подам стоености на тия, на това дикшнари? На кваркс. И пак да, по същия начин. Той ще му каже, че имаме name да е пешо, h да е равно на 11. И знаеш какво стана? Хикса стана 3. Що стана 3? Ей това. Да. И съответно това се набива в кваркс. Окей. Това не е втората комбинация. Трета комбинация. Каква ще е според вас? Нека да е аркс и кваркс. Реално, ако трябва да съм абсолютно искрен, ето това е най-често срещания вариант, когато има аркс или кваркс, когато имаме и двете. Защото някакви неща ги даваме като конфигурация, като tuple, някои неща ги даваме в някакво dictionary, където имаме key value стойности. Примерно database connection string и бам, стойността на connection string към базата от данни. Нали, или примерно username и password, това нали са key value стойности. В общия случай се подават да се използва така. И проще ги принтирам. Arcs, print, quarks. И ако извикам ей това, F2, кое ще учи в arcs и кое ще учи в quarks? Нали, извикваме тази функция. Arcs, какво ще е? Да, то ще е tuple с 3, една стойност 3, а quarks ще е... Други неща, ето го.
Окей. И сега е интересният въпрос. Какво става, ако ги разменя? Нали, очаква го. Затова ще да ви изпреваря. Еми, ни мой. Аркси, кварк стрея след този ред. Да. Да. Сега тогава идва другия въпрос. Добре, трябва да спазвам този ред. А трябва да спазвам долния. Минай да видим. Ами да. Защо ми? Защото първо са кваркс и след това са... А, така да, първо са аркс и след това са кваркс. Не, съответно така трябва да ги извикам. Добре. И последния вариант, кой е? Където имаме хикс и аркс и кваркс. Нали? И просто и принтирам. Абе, просто вземе и това и го... Реално ми отне повече време, отколкото да го напиша, но това няма никакво значение. Мързело е много движеща сила. Insert, що... Що ми се пусна инсърта? А, така. Добре, как ще звикаме F3? Какво трябва да променя на F2, за да извикаме F3? Ей така, какво трябва да променя тук? Всъщност така, може ли да го извикам? Така го извикам, какво ще стане? Така, ние го видяхме отгоре. Едно къде ще е? В хикс или в аркс? В хикс. В аркс какво ще отиде? Нищо. И тя нали ще отиде вече съответно в кваркс. Това ли се получи? Хикс е едно, аркс е празно, кваркс е също празно. По същата логика, както ние вече видяхме, но сме виждали в сложен пример, ако аз F3 го извикам само с едно, тогава какво ще имаме в аркс и кваркс? Нищо. В смисъл, празен тюпъл и празно дикшнери, нали няма са none, празни са, но да, ще ги има. Айки. И сега, тук вече може да слагаме колко искаме пазична параметри. Тоест, мога му кажа x, y. Ако сложа x, y, тогава извикаме F3 с 1, ще мога ли? Не, що? Защото ми трябва y. Ако му сложа 2, ще мога ли? Ами да. Ако там му сложа 3, това 3 къде ще е? В аркс. Да, смисъл, в момента е нормално да объркваме кваркс и аркс. А, това не е толкова важно. Нали, как го наричате? Просто са звездичките, да. Мисля, ще свикнете вие, като видите 15 пъти кваркс и аркс. Окей, okay. Разбрахме ли ги? Отново кам. Задача, сега ще решим някои задачки, естествено, с това, ама те не са някакви задачи, които... Как ви кажа, това не е прям някакъв алгоритъм или някаква структура, която може да я ползваме и така да ни оправи живота с задачите. Това е нещо, което ни помага. Нали също като компрехеншените. Нали, компрехеншените са нещо лесно, което някакви неща просто стават много по-лесно с компрехеншени. Но да, прям не може да си решим задачата с компрехеншени. Повечето задачи. Те са прости операции. Така, та. Виждам, може да ме аргумент с аркс. Кръщавайте си ги аркс. Дете и кръщавате каквото и да е друго. Нека винаги да са аркс и кваркс. Окей? Това е конвенция, не случайно. И PyCharm ни ги подсказва. Нали, кажа, бе, нали видяхте преди малко? Като сложа и тук звезда, две звезди, това какво казва? Хай сега се усети, бе. В смисъл, натисна Ctrl и Space да ми допише. Какво ми дописва? Ми директно кваркс. Нали, има причина за това. И така. Може да използваме абсолютно всички, важно е да спазваме реда. Първо да имаме пазична аргументите или формул аргументите, които са си нито кваркс, нито аркс, тия, които сме използвали до момента. След това трябва аркс и след това кваркс. И сега от това нещо може да си черепикваме, си изберем които си искаме, само че трябва да реда да е такъв. Тоест може да вземем това и това, но нали фаркс трябва да са преди аркс. Може да са аркс и кваркс, но пак трябва да е такъв реда. Нали, реда е просто важен, както видяхме. И съответно имаме функция. Напишем функция, която се казва multiply, която получава произволен брой числа, като различни параметри. И съответно ли трябва да умножим всичките. И трябва да пратим само тази функция в judge. Сега тук искам обърна внимание, защото трябва да, даме, да пускаме тази функция. Проста причина, че тук, ако обърнем внимание в judge, ето тук,
Виждате ли как това нещо е unit, unit test, unit test? Едно това значи unit test. Ние още не сме учили за unit тестове. Но накратко от unit тестове са вид automation тестове. Тоест, това е код, който проверява дали нашия код работи. Или, примерно, такъв код е, ако трябва да го направя ето тук, за нашата min функция. Къде беше? Ето е min. Това да принтирате от функции се използва само в началото. В смисъл, като почте да правите... Здрасти. Като почте да правите actual software development, нали, вече като учим примерно Django, и може да направим някакво приложение, нали, по-голямо, там принтът е абсолютно безсмислен. Кажи, че ще го забравите. Сега в момента използваме принт, просто причина, все пак някъде трябва да си видим какво сме направили, нали така. Но нали, това с този принт не е хубаво, не е хубаво решение. Нали, по-добре ние всъщност да върнем резултата. И всъщност възможен unit тест е, връщайки този резултат, ние да кажем, абе, искам да ми принтираш дали my min от 1 е равно равно на 1, дали my min от 1, 2, минус 5 е минус 5, и дали май мин от, примерно, не знам, някакъв друг там сценарий, дали е пак минус 5. Окей, вижте, е, това реално са вид юнит тестове. Те проверяват дали нашия код работи коректно при различни сценарии и това нещо става автоматизирано. Реално, JJ един вид ни прави автоматизирани тестове. Ние съмитваме един код и проверяваме той дали работи коректно. Окей. По принцип джъжа, който се спойли до момента. Т.е. съответно тази стратегия в джъжа, която тук се казва unit test, тя има написани и такива неща, които са нали малко по-сложни. Такива, че не просто да ти принтира true или false, защото после това true или false някой трябва да ти го каже, ами едва ли не, ако гръмне един тест, цялото ти приложение да не може да се депоне на production. Нали, то това има идеята, т.е. примерно ако имаш на твоето приложение 200-300 теста, които тестват някакви автоматизирани сценарии, нали, ти така имаш малко по-голяма сигурност, че кода ти работи коректно. Като говорим за юнит тестове, ще говоря много повече, но нали, юнит тестове са един от видовете автоматизирано тестване, който се пише от девелопери. Нали, предполагам, че сте чували думичката QA. Чували сте? Да, Quality Assurance. QA-те не пишат такъв вид automation тестове. Юнит тестовете и integration тестовете се пишат от девелопери. Не от QA. Нищо, че има думичка тест, нали? И така нататък. Та, за може този юнит тест да работи, защото трябва да си даваме конкретна функция. И не за това е хубаво да си подготвим нещата, така ще да работят първоначално добре. Multiply беше, нали? Айде така. Примерно направим нашата функция към Multiply. Така. И да си разпечатаме някакви такива наши сценарии. Примерно да кажем, искам да принтираш Multiply от 1, 2, 3. Искам да им принтираш Multiply. Какви са всъщност сценариите, които вие бихте пробвали тази функция? Това е малко глупав сценарий. Когато се тествате примерно вашите задачи дали работят, преди да качите в джъдж, какво правите? Тестваме примерния input-output, нали? Мислите ли за ваши някакви задачи? Еми, хубаво е да си ги мислите. Това е част от делата. Първо трябва да се тестват corner, така наречените corner case-ове. Какво значи corner case? Еми, corner case-овете тук са, ако подам примерно 0 брой елементи. Един ли съответно, какво трябва да се случи? Ако подам 0 брой. И това е един corner case. Другия е нали, стандартния кейс, някак. И друго примерно е да имаме едно отрицателно, да имаме две отрицателни. Супер, може да пробваме с 0, точно така. И сега, учките тия неща, ние знаем как да го направим по условието. Ми и тия да, нали така. Да, моят проблем е все пак някъде да го има нали, с малко повече, по-голям брой. Тъй като ние това не е изискване. Но някъде, никъде не видях дали имаме поне един параметър. Според мен просто няма такъв тест. Като няма такъв тест, или като не е казано изрично, че ще има такъв тест, това значи, че това е нещо, което не трябва да занимаваме. Реално между другото и software development е така. Ние сме девелопери, не да съждаваме за requirements, дадат ни requirements, трябва да си изпълниш точно requirements. That's it. Мисля, не да съждаваш, абе, тук ще стане по-хубаво едиси. Как? То може да стане по-хубаво. Първо така почваш да научаваш колегите ти от другите екипи да стават мързеливи, защото за какво си преглеждаш requirements, ако девелопер ще им каже, ще им ги валидира, което нали, му губи от времето.
И второ, хората се съдят. Като им кажеш, абе, ти това да си го направил, не е доизмислено и те почват да се съдят. Затова просто го правиш така, пък после ако се обадят, го правиш надолу. Долу горе. Все мъжеш тема. Моля? Не мога да ти кажа, че не си го подобрил. Затова имаш actual requirements. Това е. Нали, затова се разписват всички тези неща формално, пишат се ни ищата, нали, одобряват се от там съответните екипи. Ако трима човека се лепнат едва ли не подписа, одобрил съм го, еми, сори брат, това е. Или сестро. Нали. Добре, и сега ще решим нашата задачка. Трябва произволен брой параметри да може да ги умножим. Какво трябва да правя тук? Не знам колко ще тия параметри. Звездичка, аркс. И вече, нали, става по-нататък сравнително лесно, нали? Просто трябва да ги обходя с един цикъл. Ето, няма как да не го пазим. Супер. Product. И в случая result би било ОК. Така. Ами не знам. Но или едно трябва да. Ми, айде да помислим. Аз през това време ще напиша множението на числа в списък. Мисля, че не е много трудно да го обяснявам детайлно, нали? Множение на някакви числа. Е, пише множение, така че би било странно, ако не умножаваме. Точно. Да, това са неща, които трябва да помислим. Точно така. Ако е 0, всичко умножено по 0 е 0. И да видим дали това нещо работи. Пускаме го, това ми казва 5040. Реално при тази задача не съм сигурен точно как може да объркаме, ма ни пък и премина, така си мислих. Но ще разгледаме другите. Това е минус 2, това е 2 и това е 0. Изглежда като да работи, нали? Ако имаме 1, какво ще стане? Аз на някъде имах сценарий с 1, ама... При минус 1 ми каза минус 1. Така, някакъв float. Ето вижте сега, тук юнит тестовете са много удобни, както ви казах, може да го ползвате за някакви задачи. Защото сега да ги гледаме тия числа, нали, да ги смятаме тук, малко тегаво да проверяваме. Затова просто може да кажете, това равно-равно ли е на 5040? Това равно-равно ли е на минус 2? Това равно-равно ли е на... Колко трябва? 2? Това равно-равно ли е на 0? И това равно-равно ли е на минус 1? А тук, ако сложим и такъв флот, това равно-равно ли е на минус... минус 1.13. И така, нали, става малко по-лесно да ги валидираме. Нали, така, само ако получим фол, само тогава ще знаем. Аха, имаме грешка. Нали, ако видим само трута, това значи, че сме... всичко се работи. И така нататък. Бе, като след малко видим unpacking, ще ви покажа и друг вариант. Още по-лесен. Тук е въпросата. Няма. Айде се метим задачката. Така. Всеки момент и си хващаме нашите резултати. Искам да е тук дали се виждат юнит тестовете. Да покажа един. Ей, това е един такъв тест. Ще е усмисъл, реално правим с един клас, който трябва да наследява някакъв клас, който не е наготово. И да си направим една функция тест, в която да кажем, абе, очакваме и толкова да е. Също това е реално резултата, който съм получил. И трябва да проверя дали този резултат е равен на очакваното. Нали, виждате, много подобно на нашето, нали така? Само че, нали, написано малко по-фенси. И съответно по-maintainable. В смисъл, по-лес може да се поддържа, нали? Защото имаме някакви тулове, които са true и false, няма да ни помагат. Но, нали, имаме такива неща, то би трябвало и тук да ги имаме. Трябваме някъде run test, не съм сигурен дали ще ми ги покаже. Защото нямам тестове в момента. Но предполагам, че някъде. Ето имаме тест history. Виждате ли? Import test файл, в смисъл да сложим тестове. Като имаме тестове, реално тия тестове, можем да ги ръмваме. Не срещу нашия код. А толкова е стандарт. Какво, какво? А, тестове сигурно слагат в друг файл. Те се слагат на друго място. Да. Така. Имате ли просто момента? Ето го, нали, супер сложното решение. Но така и трябва да почнем от някъде. Сега, unpacking arguments.
Кво ли прави анпакинг? Ми ако пакинг ни ги набива на едно, какво ли ще прави анпакинга? Ще ги разбива, точно така. Тоест, реално, ако аз имам, се върна моето демо, закоментирам всичко до момента, имам един списък, който е сетия стойности. Реално, аз мога го анпакна, като кажа x, y, z, a равно на l. Какви стойности е? X, y, z и a. Ми. Нали, същите, само че вече в променливи. Окей? Unpacking-а обаче ми дава възможност аз да правя цялото това нещо и върху функции. Какво ще че е това? Това ще е, че ако аз имам една функция my min 2, която взима x и y и нали казва return x и в x по-малко от y е с y. Нали, връща по-малкото просто. Сега, ако имам това нещо, реално, имайки един списък от числа с unpacking-а мога да подам тези числа като отделни. Обръщам внимание, че тук нямаме нито arcs, нито quarks, нали така? Нито едно от двете. Мога ги подам, като просто кажа, искам принтираш my-2 от звездичка numbers. В смисъл да правя обратното. Звездичката, когато я слоем тук, какво правиш? Ми като подаваме ей така елементи, ги набива в един списък, така да е тюпъл. Набия ги в едно. А това какво прави? Обратното. Изважда ги. И нали съответно получавам, че по-малкото е едно. Нали, реално прави точно обратното. Сега, тук има нещо важно. И важното нещо е, че за да използваме unpacking-а за функции, трябва да имаме, то не е само за функции, където да е, трябва да имаме абсолютно равен брой на елементи в списъка, който unpackваме, и броя на аргументи в функцията. Ако имаме някакво разминаване, няма да работи. Ето, примерно аз имам 3 елемента в списъка, нали? А отгоре колко взимам? 2. Следно като го извикам, казваме, абе, аз имам 2, ма ти им подали 3. Окей? Okay? Няма как стане. Но пък може да се ползва в комбинация с arcs. И ако пълваме в комбинация с arcs, и аз нали мога да скопирам ей това нещо за минимален елемент. Абсолютно същия алгоритъм. Така. Вече, ако ударя тук един breakpoint, да видим какво се случва. Така, виждаме, че какво има в хикс? Едно. А какво остава в аркс? Останалите неща. Нали? Т.е. работи по абсолютно същия начин. Окей? Okay. Кое че вече, връщайки се на нашата тази задачка, когато искаме да правим такива неща, може да го правим по още по-автоматизиран начин, вместо да ги разписваме по 10 000 пъти, може да направим нещо, което е примерно тест, което да е списък, и в списъка да го правим, абе, искаме и това да са ми входните данни, които са и тя. Така. Това са входните данни. Expected е това. После да му кажа, че искам да имам списък от списъци, където имам 1 и минус 2. И резултата искам да е минус 2. След което да имам минус 1 и минус 2. Резултата искам да е 2. Нали така? Разбирате ли какво правя? Входни данни. Резултат. Така. Айде да разпишем още малко. Тук само, че... Не, точно така. До къде стигнах? Минус 1, минус 2. Минус 1, 0. 0. И съответно, минус 1. Минус 1. И накрая имаме минус 1,13 с 2. Очаквам да получа минус 2.26, нали така? Сега, това нещо, да, реално ни представлява тримерен списък. Защо? Отчасти. Защото ние имаме един списък, в който имаме много наброй списъци, в който имаме още списъци. И сега, като имаме тримерен списък,
Вие, аз съм чувствал, че имате някакъв панически страх от матрици и подобни, но това няма нищо общо тук. Това е нещо, което може да правим тестовете и примерно може да направим нещо от сорта на results да равно на например multiply. Искам да правиш multiply от args дали е равно на expected result for тук малко ще ми голямо. Така, и тук да кажем, че искаме да вземем всъщност args и expected result in tests. И сега това изглежда малко сложно, нали? Но реално това какво прави? Вече като сме мастери с компрехеншените, е това, което ще получа резултата. Виждате как също като преди малко, равно ли е на това, което имам. Така, тук взимам args, което args ми представлява и това нещо, нали? Защото аз по подобен начин тук си го ампаквам. И знаем, че всичко, което имаме в тест, е такива двойки, нали? Масив и нещо друго. Така, и списък и нещо друго. Ето ми го args, ето го expected резултата. Обаче това няма да работи, защото multiply какво очаква да му подам? Няколко стойности е разделен за петайка, нали? Не списък. Съответно, тук мога да направя unpacking. И да, може би ако принтирам results, нали, може да видим, че става така. И става, нали, много лесно да си пишете някакви такива тещата. Реално. Нали, като мой се украсява по всякакви там начин. Нали, може да кажете, примерно, ако това е различно, тогава искам да ми покажеш при кой случай е различно. И си го служаваме колко си искам. Примерно е така, да е в handle result. Или по-скоро да, handle result и да кажем искаме тия args, ей то е expected result и да кажем, абе result е равно на multiply от args, нали, преписам нещо отдолу и да кажем, ако result не е равно на не е равно на expected result, тогава print args и expected result. И това реално кога ще ми принтира, че нещо е... Кога ще изпълни този принт? Когато не работи. И нали, съответно тук малко ще подменя, ще му кажа, че това искам да е handle result от args и съответно expected result. И това пускайки го ми принтира none. Що ми принтираш none, бе? Аз не трябва ретърн. Чакайте. Е, даде, ма. А то е от това нещо. Да, реално не принтирам нищо. Що не принтирам нищо? Ми, защото всички работят. Нали, за това не принтирам нищо. Но ако си го щупя един, преди тук му кажа, че искам да е две. Нали, нарочно го чупя, за да може да видим какво ще случи. Ако го пусна, това ми казва, абе, приеди този сценарий, нали, се щупи. Окей? Okay? Е някакъв такъв вариант. Може да обедините всичките знания, които имате до момента. Така, също може да използва с дикшнерите. Нали, в дикшнерите също може да вземем тия стоености. Добре. Въпросчета. Да разберем, че нямат, така ли? Това е, защото разбирате или защото нищо не разбирате? Кое от двете? Пак мълчание. Кое е с unpacking-а? Unpacking-а се свиква. Да, малко е странно, но свиква. Смисъл. Факт е, че не е нещо, което нали, е така, го чуваш първи път и вече ставаш бок. Не е смисъл обаче, като го напишете 5-6 пъти. Прено, ако си решите тия задачки, които ги имаме тук, вече достатъчно ще ги разберете. Не е rocket science. Да? За кое? Реален пример за кое? За пакинга. Еми, multiply е такъв реален пример. Мисъл, когато имаш някаква функция, която наистина не знаеш колко точно елементи ще получиш. Защо? Ами защото сега някой ще каже, защо тогава пък multiply не го направим, така че той да не взима args, но просто да взима numbers като масив. Като списък. Нали, как сме правили до момента? Нали? Ами защо? Защото когато го използваш така, нали, реално задължаваш потребителя да
потребителя, нашата функция, това е пред потребителя, го задължава да прави списък. Тоест той не може да каже print от multiply от 1 и 2. Нали, това няма да работи. Едва ли не ще му кажеш, искам да го направиш и така. А, кога ползваме и Yarks и Quarks. Ами такива случаи ще видим много в Django-то. В смисъл, реално там ги има. В общия случай ги подаваш, използваш Yarks и Quarks, като с тях, тъй като как да кажа. Когато работим с Django, там често се случва, така че имайки един клас, друг клас, трети клас, четвърти клас, пети клас. Това, което се случва е, че ние, нали, идва един request насам и той минава през тези тия класове. Вижте ли? Затова се може да представят като извикване на функции. Обаче нас не във всеки клас не интересува абсолютно всяка стойност, която би била подавана. Затова Yarks и Quarks се използва cherry picking. Тоест, примерно, тук ме интересува от Quarks да взема name. Съответно, тук си дефинирам параметър, който се казва name и го взимам. Всички останали Quarks отиват към следващото място. Той също може да вземе каквото му трябва и така това нещо да се пренася. Това е цялата идея. Мисъл, реално идеята е, представете от така, с Quarks е малко по-труден пример се даде, но за Yarks. Прави се една функция, примерно като нашия min, ай тук. Мен тук ми трябва само хикс, нали? Съответно, обаче аз само подам на друга функция, която също може да вземе един-два параметра, които на нея и трябват. И тя си ги взима. И така е, с всяка следваща функция, в която се влиза, остават с по-малко параметри. И също всеки си взима точно толкова, колкото му трябват. Окей? Okay? Това е. Но и също и за Quarks. Т.е. взимаш само, наистина, какво ти е на сърце. Добре, другия проща тук дали няма? Няма. Добре, как къмпакваме листове? Аз вече показах, трябва да имаме същия брой. Това е много важно. Ако списъка или тюпала, нали, работи за тюпали, пакинга и пакинга, ако имаме тюпал, който е с различен брой от параметрите на функцията, нали, няма как да работи. В смисъл трябва да са, да са равни. Или трябва да са равни, или някъде какво трябва да имаме от параметрите. Звездичка. Да. Ако не цето има звездичка, тогава се подаваме код си иска. Така, също го имаме за дикшнарите. За дикшнарите може да вземем пак вид си искаме стойности, което ще рече, че... Айде да видим също примери. Сега, извинявайте, тук със слайдовете много специална тази презентация, няма да се съобразявам, не за друго, ами, защото вие може да си видите. Примерно, често казвам тия неща, предпочитам да ви ги обяснявам не на теория, ами директно в PyCharm. Нали, смисъл, не е някаква мега сложна теория, нещо, което супер лесно се разбира е, но по-скоро трябва да се мине през него, отколкото, нали, да си говорим по слайдове. Така че вие може да използвате слайдовете без проблем, нали, за референция. Но така, ако изпълняваме пакинг на дикшнарите, имаме подобен сценарий, т.е. ако аз направя едно дикшнари, което да има стойности name, което да е пешо, и age, което да е... само че... Да, извинявайте. Така, което да е 11. Какво бърка, бе? Кой не ми харесваш тука? Покажи ми грешката. Къде да е с точки? Къде да е с точки? Да, бе, нали трябва да е с точки? Да, ме аз казвам, написах първоначално, ме изгърмя. Кой не ми харесва тук? Оф. Да. Те трябва да стрингва. Да, окей. Okay. Така. Реално можем да правим същите неща. Тоест, към една функция f, която взима Quarks и ги принтира. Аз тази функция мога да извикам с това dictionary. И да му кажа, нали, искам да извикаш. Де. Като, нали, приемам пакинга на дикшнарите, използваме две звездички. Както при пакинга. Нещо. И получаваме същия резултат. Нали, аз всяка използвах и 11, айде нещо различно, да не кажете, че от предното демо, но да. Ето го. Ето го в D. Имаме тия неща, съответно като подадем на Quarks, нали, се разпръскат. Същото е като да кажа, искам тук да подадеш name да е, да е равно на D от name и age да е равно на D от age. Okay. Тия два примера в конкретния случай са абсолютно еднакви.
Разбираме ли го това? Да, не. Да, той после звучи в Quarks. Да. Какво така ли? Да, така го ползвам. По-скоро го използваме и така. Да имаме някакво джикшнери, което искаме да го поедем наведнъж. Нали, пример за това мога ви дам в много случаи. Знам, че много давам пример за с Django, ама няма много с какво друго, пък и това ще учим. Така, в много случаи даваме някакви options, които са в такъв формат. Нали, те са дикшнери, примерно тук пише, имаш DB, нали, това си информация за базата от данни, където имаш неща от сорта на, примерно, connection, string. Това е място, където се намира базата от данни, как да я достъпиш, имаш нещо си. Така, след което имаш, примерно, user, който е пешо, и password, която е 1, 2, 3, 4, 5, QW. Така. И тук, нали, имаш всякакви други неща. Нали, няма да ги дописам, много други такива работи. И този option се билдва, след което като билдим този option, ние ако искаме едва ли не сетъпнем Django, правим нещо сорта на setup от options. Защо? Защото сега си представете, ако всичките тези неща, трябва да ги набием и тук едно по едно. С key values. Представете ли си го? Не става. И сега, слагайки го в dictionary, просто изглежда по-подредено и по-разбираемо. Защото знаем, че всичко е там. И нали до момента, в който съответно го извикаме. И сега, правяки го така, това е достатъчно лесно за ориентация, да разбереш, че сетъпа се вика сетия options и вече да разбереш какви са тия options. Става много по-лесно. Отколкото ако, нали, да дам пример, как би изглеждало иначе, само с едно ще изглежда и така. Това красиво ли? Ми... Не особено. Не, да, тук ще изтрия стринговете и така нататък на ключовете, защото не се подават, но да, смисъл не е красиво. Не, затова използваме реално unpacking-а на дикшнерите. Се просто става по-почитало. И сега в нашата функция setup, нали, тя ще изглежда нещо сорта на setup, quarks. Е така. Или дори може да казва, абе, тук искам да имам DB. DB и quarks. И мога да ги принтирам. Ето ги. Само ще закоментираме и тия старите. Нали става? За да не пречат. Ето го. И ако опусна това, какво го виждаме, че се получава? Какво отиде в DB? Не цялото е това DB, нали? А какво отиде в Quarks? Нищо в случая. Нали, това е cherry picking, за който ви казах преди малко. Тоест, тук ми трябва DB, нали? Съответно подам DB. А така да е, не подам DB, ами тук ми трябва DB, затова си изкарвам DB. И всички други настройки, които има в този сетъп, остават в Quarks. И да кажем, че мен в сетъп не ме интересуват други настройки. Интересуваме само DB. Затова, взех ли само DB? Да. Всичко останало става. И примерно по-нататък имаме next func, примерно, на която ще кажа, значи тия Quarks, които пак ги ампаквам. И вече това next DB, отново, ако му трябва нещо, ще го вземе от Quarks-а. Ако не му трябва, нищо няма вземе. Затова на много от функциите, когато може да пишем, нали, малко повече апликейшени, ще им, че на много места от built-in функциите има ярк си Quarks, почти навсякъде. Едва ли не казват, абе, вземи си колко си искаш от ярк си от Quarks, от което си искаш, колко си искаш, останалото, нали, ми го подай. И, нали, съответно, ние пък извикаме следващата функция, сме длъжни да извикаме args, нали, с там my parameter, нали, и по-заплъдем и args и quarks, които ги unpackваме на функцията. Защо ги unpackваме? Ми да отидат пак в args и quarks на следващата. Това е идеята. Тук мисля, че малко ви загубих. Моля? Не, не? Супер. Радвам се. Добре. Еме съответно задачка, която е супер сложна. Трябва да пишем функция getInfo, която получава име, възраст и град и съответно ни връща string, който там пише нещо за тези стойности. И, нали, това трябва да направим с dictionary unpacking. Е, да видим. Ще моля да речем тази сложна задача, как мислите? Никой нищо не казва, което ме преценява малко случая.
Ще пробваме. Добре. Как се казва функцията? Някъде пишеш getInfo. GetInfo, на която и казваме, че искаме да вземем някои неща. Кои бяха тия неща? Name, town и age. Окей. Okay. И съответно искаме да върнем и този стринг. Аз ще взема от тук. Тук на отдача сме изпуснали, бе. Нещо ще се върнем. Така. Трябва да върнем и този стринг. Така. Като тук може би трябва да дойде age. Тук трябва да дойде town. И тук трябва да дойде... Не. Ей, това реално е функция, която искаме да напишем. И сега тук ни казват как се извика функцията. Тя се извика и по този начин с unpacking, което значи ние трябва да се съобразим с това. И дават, нали, съответно и good guys ни дават пример. И аз по-скоро би казал за малко по-разбираемо, че info е равно на и това нещо. Защото да, не е добра идея да подавате така параметрите наведнъж, просто стане четимо и нали да си го unpacknете. Готова, да. И пускаме и казва, това е Джордж from София и е на 20 години. Тук важното нещо, което трябва да научим е, че всъщност ключовете от дикшнеритата се намачват къде? Къде отиват? Не като променливи. Като параметри. Тоест аз в моите функции в момента имам ли някакви неща като аксове, кварксове, нещо имам ли? Не, просто ги имам. Не им подобно. Това защо е така? Така е, защото принципно функциите в Python могат да се извикват по този начин. Тоест аз мога му кажа, ние дори сме го виждали на някакво места, сега малко ще кажа на кои, да му кажа, че тук искам да извикам getInfo, където town е равно на Бургас, name е равно на Пешо и age е равно на 7. И виждате ли как го извикам? Смисъл в различен ред, нали? И ако го пуснеш, работи ли? Да. Това не е нещо, което идва от Python. Че, да, смисъл аз ако ги подредя без да казвам експлицитно ето тези неща, нали, трябва да ги наредя Пешо Бургас 7, нали така? Обаче мога експлицитно да ги подам е по този начин и след пак ще работят. Няма да ги разменя, мисля, че е логично. Смисъл и си говорих на нещо за компютър. Виж го. Нищо няма стане. Смисъл аз ги разджурках, възможно е много. Така. Сега. Къде сме го използвали? Може ли да сетите къде сме използвали и такова нещо? Как сортираме, примерно? А, така. Като сортираме, какво правим? Нещо си... Key, нали? А видим sorted как се глежда? Как се глежда sorted? Ми с... Quarks! Окей. Okay. Реално и съм изглежда с Arx и Quarks. Мисля, реално това е идеята. Окей? Okay. Не мисля, че е нещо непознато. Тук колкото и да ги разменям, какво искаш да разменя? Смисъл, не ми таун ли? Не, тук ли? Дикшнерито няма абсолютно никакво значение. Смисъл. Пак ще си наведа тази сега. Е, да. Какво сме си говорили за дикшнерито? Нещо основно. Какво сме си говорили? Че реда няма значение. Еми, това какво значи? Какво значи няма значение? Че няма значение, нали така? Няма значение не значи, няма значение винаги, освен в тия случаи. Няма значение, значи няма значение. Така че да. И с двата случая си работи като пича. Да, това е... Това за дикшнерито и сетовете са абсолютни истини, може да ги приемете като теорема. Не, дори не теорема, като аксиома. Абсолютни истини са. Няма значение. Да, нямаме такива. Така, както е. Е, с това си имаме това право. Когато се е същата функция. Ето е функция, взима с name age. И там. Добре, имате ли проща? Айде спочнем тогава. 15 минутки. И продължаваме. Добре. Сега ще поговорим за рекурсия. Рекурсията още преди малко ви споменах, че едно от най-лесните неща за разбиране какво прави и е малко странно за използване. Реално рекурсия значи да викаме една функция от себе си. Същата функция.
Както примерно от една функция може да извикаме друга функция, така нали, всъщност тая друга функция да е същата функция. Окей? Okay? Няма това значи рекурсията. Сега рекурсията... Айде всъщност да видим малко рекурсия. Рекурсия, когато аз направя една функция, примерно, която да казва поради липса на друго име да е n, да казва едва ли не print n и след това да казва извикай ми пак f от n минус 1. Виждате ли? Ай, това е примерно рекурсия. Защо? Защото ние от функцията f, какво правим? Ми викаме пак f. Сега, ако пусна това нещо, може би трябва да извикам все пак поне един път. Нали? Какво получих? Да, но виждаме, че нали, почна от 5, 4, 3, 2, 1. Виждате, смисъл, съвсем нормално извикване на функция. Реално това представлява рекурсия. Окей? Okay? И сега нали ще разгледаме и съответно начините, по които може да използваме рекурсия. Реално, важно за една функция, че тя трябва да има best case, I guess, че тук така е кръсно, няма значение, да има някакъв случай, в който спира. Защо? Както има и при циклите. Защо? Защото моята функция няма такова нещо и съответно какво случи? Принтира 1000, грубо нали, 1000 числа и какво случи тогава? И най-накрая изгърмя с maximum recursion depth exceeded. Окей? Okay? Това трябва някакъв такъв base case, при който рекурсията спира. Или казвам грубо, трябва някакъв if, при който от съответно извикване на функция да не извикваме още един път. Или примерно да мога да кажем, абе ако n е, ако n е по-малко от 0, return. Което реално какво ще значи? Че когато n стане по-малко от 0, ще спре. И как изглежда това нещо? 5, 4, 3, 2, 1, 0, минус 1. И тогава спря. Сега въпросът е, защо спря на минус 1, а не на 0? А, защото реално, ние първо принтираме и след това проверяваме. Нали, ако разместим тези неща, вече какво ще, какъв ще е резултата? Нали, до 0. Защото първо проверяваме и след това принтирам. Така, казвам както това е рекурсията. Всяка рекурсия има две неща. Едното е base case и другото е recursive case. Т.е. с едното се казва, че се задълбава рекурсията навътре, т.е. се извиква на ново тая функция. А нали base case, както видяхме, е нещо, при което реално рекурсията спира. Сега, аз тази рекурсия искам да дебъгна, тази, която ви написах, за да можем да я анализираме. Ето, пускам един breakpoint. И какво случва сега? Каза се n равна 5, нали? Продължавам с breakpoint, той е очевидно не е верен. Което какво случва, като натисна F8 ето от тук, нали, принтира го. Какво случва ми? Пак тя е тази функция, нали? Обаче вече какво е? С едно по-малко. Що е с едно по-малко? Защото аз вече съм извикал с... С какво съм извикал втори път тази функция? С минус едно. И така нататък. Реално това, което написах в момента е нещо като цикъл, само че нали написан с рекурсия. И всъщност да, има програмни езици, където нямаме цикли, ми има само рекурсия. Нали, примерно такъв е Lisp. В Lisp нямаме цикли. Ако искаш да направиш цикъл, трябва да направиш рекурсия, която да го прави този цикъл. Нали, Lisp е функционален език. Там също имаш само функции, така или иначе. Само функции и списъци. That's it. И нали, там нямаме нещо като цикъл. Ако искаш цикъл, правиш ей такава рекурсия. Така. Важно при рекурсията е, че когато стигне base case-а, реално трябва да се да спре изпълняването. Какво значи да спре изпълнението? Това значи, че не трябва да се прави кола към същата тая функция. Ей тук. Просто спира. Не, ще разгледаме задачки, малко ще ви се поизчисти. До някъде. Така. Това може да се представите, че всъщност е нещо като while цикъл. Нали, ако напишем това нещо с while, той как ще изглежда? Абсолютно същия цикъл. Абсолютно същата функция. Как ще изглежда? Да, да, while loop. Ще кажем. Докато n е по-голямо или равно 0, print n, n минус равно 1. Окей? Okay? Няма, виждате ли как е тоя if, е тоя if със същите. Само че нали съм ги пообърнал.
Нали, естествено, в такива ситуации по-хубаво прете лайл цикъл. Това му се по-скоро в как работи рекурс. Рекурсията е нещо, което, както виждате, само при 1000 завъртания и гърми. Нали, има причина за това. Така, затова ако може да използвате цикъл, по-хубаво използвате цикъл за някои неща. И затова, нали, има сценарии, в които циклите са по-лесни, има и сценарии, в които и рекурси са по-лесни. Как се малко ще ви дам един такъв пример с много известен алгоритъм. Чували сте за двоично търсене? За? Двоично търсене. Аз ще го покажа така или иначе, нали, какво прави. Накратко, намира ни с логаритмична стойност, ни намира, ни казва дали дадено число го има в... Дадена стойност има в списък от стойности. Обаче с логаритмична стойност, т.е. логаритмичен брой стъпки. Вместо да мине през всеки елемент, нали? С логаритъм втори от това. Нали, за сравнение, логаритъм втори от 1 милион е около 20. Между 19 и 20. Тоест, ако имаме списък с 1 милион елемента, а ги караме един по един с цикъл или с индекс, ще ги намери за 1 милион стъпки, ако това, което търсим, е най-накрая, а пък двоичното търсене ще го намери с 20. И не сега, като сравним 1 милион и 20, има известна разлика, нали така? Така нататък. Да, е важно рекурсията, че имаме някакъв алгоритъм и съответно имаме нещо, което спира рекурсията, нещо, което задълбава рекурсията. Важно рекурсията е, че всъщност ние може да имаме някой рекурсив коус, затова няма да говорим днеска, само ви го споменавам. Тоест, ние може да имаме един такъв сценарий, в който примерно може да кажем, абе, ако f е по-голямо, n, извиняйте, ако n е по-малко от 0, или n е по-голямо от 100, искаме да брекнем, дори ще го направя с or. Виждате, това имам две различни условия и съответно аз тук мога да кажа, абе, искам да извикаш и n плюс 1. Виждате, смисъл, първо го извикам с n минус 1, после го извикам с n плюс 1. От една и съща функция, отивам, нали, едва ли не на две места. И това, ако го направя, го изпълня, реално, какво стана? Така, това ми каза пак, че ексидна колстека. 100 е прекалено много ли бе? Айде слоем с по-малко. Or. Да, чакайте, пробваме да не е с 100. Айде е с 10, така не че не трябва много голямо. О, да, разбрах, що става. Чайте, обмислим как да го правим. Това се случва, защото ние му подаваме, примерно, ако имаме 5, то му подава 4, ама това 4 подава 5, което пак подава 4, което пак подава 5, което пак подава 4. Сещате се? Мисля, и така реално става абсолютно безкрайно. Затова, чайте, му съм, ако му дам плюс 3, няма ли да свърши? Или плюс 5? Или това, ако е 5? Естия да е? Не, че ми помогна много ден, но... Опитвам се да го наглася. И тук му подаваме една стоеност, която е примерно 1. Добре, ще мисля с някакъв по-добър пример. По-ще увидим. Но цялата идея е, нали, че може да оправи или с едното, или с другото. Тоест, какво прави това? Това не пречи да го дебъгнем. Какво прави реално тая рекурсия, но когато го извикам, виждаме, че не е 1. Нали? Що? Защото съм извикал първоначална функция с 1. Нали така? След което това, което се случва, е, че се извиква с минус 3. Какво ще получим отгоре? Минус 2. Нали? 1 минус 3 е минус 2. Нали? Съответно отива на return. И виждате ли какво случи изведнъж? Откъде продължих? Както стигам до този return, изведнъж къде отидах? Ай тук. Защо? Защото приключи изпълняването на ето тази част. И продължаваме кода от там, докъдето е стигнал. Кое значи е това? И сега отива, идва тук и n става 4. И съответно идва, n по-малко, по-голямо ли е от 4? Не. Принтира го и казва n-3. И сега какво ще направи? Като не са f8, какво ще направи? Ще иде отгоре с n равно на 1. И нали пак се повтаря. n-2, пак ще направи 4. Вижте ли как? Понеже се отива до 4, нали се върти 4 минус 2, такова, и затова, нали, става безкрайно. Но едно, това е идеята на рекурсията. Рекурсията ни дава възможност ние да правим по този начин да изпишем нашия код и по този начин да решаваме едва ли не
различни, да генерираме, извиняйте, различни вариации на нашия код, на някакви стойности. Примерно, ако ние искаме, имаме числата 1, 2, 3, това е задачка, която ще решим, и искаме да генерираме абсолютно всичките им варианти, нали, са пермутации, нали, в комбинаториката, което ще да получим 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 1, 2 и 3, 2, 1. Не вижда, в смисъл всичките им там възможни позиции. Ако искаме да ги генерираме, начинът, по който това може да го направим, е точно с рекурсия. Защото рекурсията ни дава начинът, по който ние можем да правим, да генерираме много наброй такива различни случаи. Затова, нали, рекурсията реално е много удобно. Така, за рекурсията обаче, може да ви звучи много страшно в момента, всъщност не знам дали ви звучи много страшно, предполагам, kind of. В началото рекурсия нормално да ви затруднява. Аз би казал, че това е най-сложното нещо от курса, не са многомерните масиви. Проста причина, че рекурсия наистина е малко уир, докато свикнеш. Трябва да се порешават задачи. Това е. Нали, има така сравнителен брой задачки. И да гледате решения, защото в началото почти сигурно няма да може да решите нищо. Трябва да гледате и код. Специално за рекурсията. Нали, затова ще отделим на следващия курс, ще отделим повече внимание. Така, важно нещо, което ни дава рекурсията, е, че ни дава възможност ние да нацепим големите проблеми на по-малки проблеми. И аз тук ще дам пример с двоичното търсене, за което говорих преди малко. Ще отворя един Excel, защото ни трябва нещо, което да генерам лесно. Така, какво прави двоичното търсене? Ами, даден, ако имаме множество от числа или списък от числа, така, като тук трябва да имаме условие, че те са в възходящ ред винаги. Окей, okay, трябва да са сортирани. Нали, също може да не са възходящи. Може да са нисходящи, трябва да са сортирани. С много малък наброй стъпки ни намира дали дадено число го има или не. Как работи то? Ако това нещо само го цъкне и така, то казва следното. Абе, искам да ми маркираш, да ми намериш средния елемент на целия масив. Знаете, намериш целия масив. И кое число искате да търсим? Примерно 4 става ли? Искам да видим дали имаме 4 в списъка. Имаме ли? Да. Значи трябва да го намерим. Нали? Това, което прави той, е, че казва, искам да ми вземе средата на масива, на списъка. Къде е средата? Тук имаме 5 и тук имаме 5, т.е. 5. За естеството на алгоритъма няма начин дали ще вземем като среден 5 или 6. Абсолютно се тая. И казва, абе, я ми кажи 5, какво е спрямо 4. Ако е по-голямо, ние знаем, че те са подредени по големина. Нали? Това какво значи? Че ако има 4, то къде се намира? В ляво. И казва, добре. Значи тогава аз ще реша тази задача, като се направя подзадача, обаче вече с по-малък списък. Окей? Okay? И взима вече половината на този списък. И прави също. Взима средата. Средата къде е? Ето тук да ги маркираме и така, прямо да се вижда. Взима 3. 3 какво е спрямо 4? По-малко. Това какво значи? Че ще взема тая част. И отново кажа, аз да си реша голямата задача, трябва да се реша и тази задача. И е правилно, нали така? И прави същото. Кое е средното? Вече на това малко списъче ми 4. А, ми 4 е 4. Значи, нали сме готови. Разбрахме ли го? Ако същото нещо го направим, само че търсим примерно 100. Имаме ли 100? Не. Айде да го приложим същото. Нали, тук търсим 4. Тук търсим 100. Така. 100 какво е спрямо средата, спрямо 5? По-голямо, това значи, че ако го имаш, ще е в дясно. Супер. Така. След което, взимай тук средата. Средата е 7. 7 какво е спрямо 100? По-малко, значи, ако го имаш, ще е тук, нали? Чай, си ги маркирам от сега и двете. Те. Абе, не знам защо чак толкова занимавам с това отсветяване. Няма проблем. Така, да вземем това. Взима 8. 100 какво е? Отново, нали? По-голямо. Идва насам. Взима 99.
99, какво е спрямо 100 по-голямо, значи ако го има къде ще е? А и тук, нали така? И съответно взима 8, 8 какво е? Не става, ще вземе 199 и 199 па го няма, той ще вземе, не знам как да го маркирам, нищо. И ще каже, има ли го в нищото? Ми няма го в нищо, значи го няма. Окей? Okay? Разбираме го алгоритъма. Така, моля? Да, нещо като дървета, принципът е същия. Така, ето това е пример за алгоритъм, който се решава лесно с рекурсия, който не разделя големия проблем на малки проблеми. Окей? Okay? Нали вижте как, има много числа и значи стават малко. И стъпките вижте колко са. За да проверим дали го имаме 100, с колко стъпки щяхме да го направим? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нали? А пък тук с колко го правим? С 6. Нали, защо? Ами нали това е идеята на двоичното? Тоест това се казва двоично, защото на всяка стъпка махаме половината числа. Половина стойности. И това е примерно един алгоритъм, който става супер лесно. Добре, ще го видя след малко. Който става супер лесно, когато използваме рекурсия. Алгоритъмът е долу-горе така. Dev Binary Search. Нали, numbers или values. И това, което търсим. Окей, okay, какво кръстим? Search звучи weird. Нека да е target. Примерно. Така, и какво казва това? Ми казва, абе, я ми вземи средата. Как ще вземем средата? Ми тя е равна на len от velus, нали? Делено на 2. Що е равна на това? Ми няма нужда, нали, по друг начин. Да го смята. Казва, абе, сега ми кажи, ако mid е равно-равно на target, това какво значи? Че velus от mid, извиняйте. Velus от mid, нали, mid е индекс. Ако се равен това, значи сме го намерили, нали? Return true. Иначе, ако values от mid е по-малко от target, това какво значи? На къде трябва да отидем? Наляво или надясно? Надясно. И съответно аз тук мога да кажа, тогава искам да върнеш като резултат, резултата от binary search, нали, със същия target, обаче като отидеш в дясната част. И как взема дясната част? Values. Mid. Нали така, само дясната част. Окей? Okay. Иначе, искам да им върнеш, иначе ако не е равно, ако не е по-малко, значи е вляво. Нали, т.е. е по-голямо. Т.е. искам да правиш binary search от values от mid target. Е, в смисъл, този алгоритъм вече почва да изглежда много по-лесен. Нали? Чакай малко. Така. Чакай, забрах мисълта. Не ми прекъсвай така, става ли? В смисъл, изчаквай да се доизкажа. Та. Така, реално, някакъв алгоритъм, който изглежда сложен, ние можем чрез рекурсия да го чрез рекурсия да го направим да изглежда сравнително лесен. Това сложно ли е според вас? Гледайки го така. Ми не. Нали, може би като тръгнете опишете, ще ви е по-сложно. И това е разбираемо. Но реално не е чак толкова сложно. И да видим дали работи. Ако му кажа, принтирай ми binary search и нека да използваме и тия числа. Нека да имаме values да са равно на ей това. Запетайка, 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 така. Оп. Нали, отново повтарям, че е важно за да работи двоичното търсене, трябва числата са ни сортирани. Нали? Така, ако му кажа, ей, това са ти values и аз търся, какво беше, 4. Ако го пусна, ми дава, че някъде имам грешка, забрал съм скоба. Ми казва, да, супер, намери го. Нали, което е страхотно. Ако му пусна обаче нещо, което го няма, 100 ли беше? Тази 100 нямаме. И тогава получаваме грешка. Реално сега тук получаваме грешка, за това, за което колегата каза, е, че не разгледахме този сценарий, когато тук не остава нищо. Помните ли как ви казах, че не остава нищо, не знам как да го нарисувам? Реално това. Не трябва още една проверка да кажем, абе, ако
Нямаме Велюс, Return False. Нали, защото ако нямаме числа, няма как това число да е там. Това го разбираме, да не? Един пак. И опускаме. И изгърмя. Сега пак, що изгърмя? Моля? Чакайте ви. Така. Come on. Така, идваме тука. Велюс не е нещо. Супер. Не искам се F9. Вече Велюс е станало по-малко. Виждате ли? Зачитам по-малко. Сега какво ще стане? Ние търсим 100. Ще вземе 8. Защо ще вземе 8? Защото дължината на този списък каква е? Тя е 5, нали? 5 делено на 2 е равно на 2. Взима елемента, който е на втори индекс, който е 8. Така. Съответно го проверява. Какво е? И не става, това отива на следващото. Така. Идваме тук, вече взело 8. И вземе 199. И взима 8. И сега взима дължината на този масив, какво е? Това е. Едно. Делено на 2. На колко е равно? На 0. Взима го и него. И какво е спрямо 8, нали? Пуска пак. И какво случва? И пак имаме 8. Нали, видяхме къде е проблема. Къде е проблема? Да, като вземе едно число и тогава се бъгва. Нали, трябва да му кажем, абе, колен от Велюс е равно на 1, return Велюс от 0, какво е спрямо таргет? И вижте ли, тук вече имаме няколко сценария за някои такива бейс кейса. И да видим дали сега работи. Пускаме го и какво ни каза? Не го намери. Работи ли с правилния сценарий? Така ли, правилния, дето го търсим и да. Така, това е едно от основните неща, за които рекурсията се използва. Когато чрез рекурсия ние нацепваме някаква голяма задача, решаваме като множество подзадачки. Ние виждаме, че също да намерим едно число, нещо загледахте там, затова го махам. Когато имаме да търсим едно число измежду 1000 числа, това, което направихме с рекурсията, е какво направихме? Чрез се опитахме да го потърсим в списък с 500 числа. Да, половината. И като пък имаме да търсим число в масив с списък с 500 числа, ние това го светахме до задача, където го решаваме същото, само че с 250 числа. И така нататък, нали, това нещо продължава. Така, това е един случай, когато рекурсът е много полезна. Да разцепваме една задача на множество малки задачи. С малки, разбирайте, не на отделни задачки, които се решават, ми по-скоро голямата задача се смаляваме. Нали, така да получим едва ли не по-малък код, който е един същи код, само че когато намалява размера, нали, става по-лесно търсенето. Еми не е за по-малък, същата част. По-скоро е намаляваме. Има един друг такъв алгоритъм, който ви съветвам, ходите по интервю да го научите, казва се Merge Sort. Той също е пример за хубав за рекурсия. Той е, нали, ни сортира числа. Как работи той? Аз тук ще ви го... Не тук, в Excel ще ви го... Ще го разкажа. Само след мъничко. Нямат нищо общо накратко. Общото е, че дървета може да се обхождат с рекурсия. Това е. Значи нямат нищо общо. Така. Сега може, нали, това е, сега може да кажа, каква е разликата между... цикъл и списък. Нали, долу-горе принципът е същия. Ние използваме цикъл, за да обходим списъка, нали? Еми да, и за дървета и рекурсията е също. Мисля, чрез рекурсия обхождаме дървета. Но ние с дървета, нали, много не сме говорили. Така, как работи Merge Sort? Аз пък взех, че ги направих сортирани. Ай така. Нека да са малко повече числа. Той работи така и казва: абе, искам да нацепиш големия списък на два по-малки списъка. И не съм сигурен точно как да ги маркирам, затова ще опитаме и така. Нали, първо ще ги нацепя по-отделно. Ей така, разбира ли се? Така, после тия двата. Като ей това е такова и това е такова.
Аз също мога целия ред да копираме, но съм просто. Така, искаме това да е такова, и това, и това. Така. Реално какво правим? Ресортен, първо нацепва големия списък на множество двойки от наполовина списъци. И нали виждате? Този го нацепи на две по-малки. Нали се вижда хубаво? После взето този го нацепи на две още по-малки. Нали, използва същия алгоритъм. Нали виждате, че е абсолютно същия принцип. Докато не стигне до списъци, където имаме по един елемент. И тогава казва, след като го нацепеш, тогава искам да ми ги подредиш, така че те да са сортирани. И казва, нали, затова се казва мърч. Първо ги нацепва и след това ги мърджва. И казва, сега искам да мърджнеш ето това нещо. И как го мърджваш? Ми вече сортирано. И казваш 1 и 22. Как са сортирани? 1 и 22, нали? Само, че тук ще го направя това да е на 53. Окей, за да мога да ви го... Е по-хубав пример. Така. И почва да ги мърджва. Аз затова ще го отделя на долянето. Е така. След което взима тия двете. И ги прави тях. И тя ги мърджва, обаче те сортирани как ще изглеждат? Това как мога да го изтрия? Да, да, ама... No border. Къде е no border? Така. Къде е транс тия border? Но да, така да е. Обаче как ще ги направи сортирания? Ами 43 ще го сложи тук, 53 ще го сложи тук, нали така? Окей? Okay. И отново, за да може да стане демото, ще сложа и тук 222. Сочим, промих 10 пъти, но да. Така. И след това казва, аха, аз тук имам всъщност... Абе, това не ти дадах no border, бе. Така, нали имаме тия две малки списъчета, виждате ли? Които, каква е разликата на това с това и на това с това? Каква е разликата? Че вече те самите, сами по себе си са какви? Сортирани. И след това казва, като ги мържна, аз тогава искам да ги сортираш наведнъж. И какво ще получи като резултат? Едно, 43, 53, 222. И вече как изглежда и тук? Сортирани. И тук как изглеждаха? Не сортирани, тук вече какви са? Сортирани. Виждате ли какъв принцип? В смисъл това отново го правим с нацепване на по-малки части. Аз искам тук да разберете принципа, не толкова самия алгоритъм. Как се разцепва? И както имаме един голям списък, ние го нацепваме на по-малки списъци, където стигаме до колко елемента в списък? По един. И след това почваме да ги мържваме, но вече сортирани. Или това е цялостта идея? Така, може да сортираме големия списък, това е един от сортиращите алгоритми. Принципно мърдж сорта е един от най-добрите сортиращи алгоритми. Проблема е, че той хаби малко повече памет, но мърдж сорта работи с такава сложност. Един алгоритъм от N, което значи 1 милион елемента ще ги сортира с 20 000 операции. 20 милиона. Или, което е много добре. Това реално е най-бързия сортиращ алгоритъм, работи с такава сложност. Нали, който е мърж сорт. Така. Принципно не е единствения, който работи с такава сложност, има и други. Има quick sort, merge sort, heap sort. Те са трите, които са най-бързите. Нали, но принципно на интервюта съветвам ви да научите merge sort, тъй като питат много. Нямам представа защо, според мен е абсурдно, но да, питат за мърж сорт. Мен си макар да пиша псевдокод на ей такава дъска и после ей тия числа да ги сортирам спрямо моя алгоритъм. Едва ли не дебъгвам на дъска. И аз тогава се и дразних и ги нахейтих малко. Пак те пак взечаха, че им предложиха работа в последствие. Аз ги нахейтих, защото им викам, добре, какво научите за моите техника експертайз от това? Аз бях там не за джуниор, за друга, за по-висока длъжност. И те такива се секнаха там, техника guys. Така, както е. Като сега бях груп, не го правите. Така, разликата, както казах, е, че едното обхожда. Мисъл, дървото се обхожда с рекурсия. Защото дървото по дефиниция е рекурсивна структура. Тъй като помните ли, като правих дърво преди някой ден, ви казах, че имаме едно, там едно кръгче, то може да има други кръгчета. Нали, реално, като вече знаем какво е рекурсията, това е подобно. Нали, рекурсията е нещо, което извиква себе си. Еми да, и това е нещо, което има същите неща под него. И така нататък. Нали, се обхожда с рекурсия. Така. Другото нещо, за което може да използваме рекурсия, това е едното, е, че може да се използва за генериране на различни стойности.
Примерно, ако имате следната задача. Дай не са вие тия числа. Искаме и може да използваме символите плюс, операциите плюс и минус. Издаща следната. Кажете ми по колко начина може да се получи някакво число, което е дадено, примерно 7, като между всяко от тия числа може да слагаш или плюс или минус. Разбрахме ли идеята? Какво трябва да постигнем? Да, не? Да. И нали, смисъл това, ако искаме да го направим с код, това реално няма по-елементарно решение от това да генерираме абсолютно всички възможни стойности, всички възможни операции и да броим резултатите. Или грубо това с рекурсия как ще изглежда? Това ще изглежда нещо такова на сорта на find, което ще имаме numbers, е така, numbers и това е. И това нещо казва, абе, искам резултата, който примерно е равен на някакво число 0, към кажеш резултата, към резултата искам да добавиш, на здраве, от find, от numbers от 1 нататъка, и към резултата искам да добавиш, само че, извинете, не е точно това, ще го напиша ново, defined, къде имаме current result, current, текущата сума, и даме numbers. Така. Така. И това нещо ще изглежда нещо на резултата, т.е. каунта, който имаме до момента ще е 0. Ще кажем count плюс равно, искам да е на current, ще го сложа обаче на два реда, okay, защото не ми стига надясно. Към current искам да добавиш numbers от 0 и съответно да подадеш numbers от 1 нататъка, т.е. без това, което тук що съм го добавил. Окей? Okay. И в същото време искам да пуснеш рекурсия, в която искам да добавиш към резултата current минус numbers от 0, т.е. първото какво е? Служи плюс. Второто е служи минус. И тук искам да намалиш и numbers. Абе, сега ще го напишем. Отново, нали? Numbers от 1 нататък. И накрая ми върни този акаунт. Не е примерно, ей това нещо не решава най-задача. И вижте ли как е? В смисъл, реално, правяки аз много го разцепих на по-малки части. До такъв момент, в който нямам никакви елементи. Или едва ли не аз какво казах? Абе, аз имам едно и тук, нали? Тоест, какъв ще е резултата? Ако аз имам това едно, да, започваме с едно, така имаме едно и ще кажа, абе, резултата ще ме равен на всичко, което е едно, плюс резултата от числата, които са от две нататъка. Плюс, ако имаме едно и резултата от числата от две нататъка, само че в единия случай ще добавя нали, минус, т.е. ще добавя това едно, в другия случай ще извадя това едно. Е, сега ще го напишем пак, ще го разгледам. Така че предполагам, че ви бърках. В смисъл, изглежда всъщност лесничко и е много лесно, но да. Нека да е. Expression, спрямо. Нали, да кажем, че има една такава функция find count, където има тия numbers и target. Така. И съответно трябва да кажем, че имаме числа. Забравих какви дадах числа там. Нека да си измислим някакви, при които знаем, че имаме резултат. Примерно като само единици. И двойки, примерно. Му казвам, искам да ми принтираш. Find count от нещо, което има 1, 2, 1, 2, 1, 2. И да му кажем, тук искаме да постигнем. Айде да разгледаме нещо, което може да постигнем. Ако навсякъде имам плюсове, няма да е много яко. Ай, това и това да го махнем като плюс и минус. И сложа още на единица. Нали, ако това е плюс 1, това е минус 1, се махат, нали така? Ако махна тия двете единици, мога махне тая двойка, защото минус минус 1 и плюс 2. И прено колко остава? 4. И нека търся 4. Това, нали, това прави до момента, да искам да намеря 4. Е така. И това как ще изглежда? Ами как казвам, първо казваме. Текущия резултат е 0. Окей. Okay. И казваме,
Извинявайте, 0. И казваме, абе, моят резултат реално ще е това, което върне същата рекурсия. Само че ако аз пусна numbers от 1 нататъка, т.е. без първи елемент, и изкарам от target първи елемент. Окей? Okay. Разбираме ли го това? Нали, ако аз търся 4 и взема 1, то ще е същото като от тук насам да търся 3. Съгласни ли сте? Защо? Защото аз вече съм взел 1, нали така? Щом съм взел 1, от 4, което търся, изкарвам 1 и отдясно търся да получа 3. Ей, това е цялостта идея. Така. Само че така не мога да цели това numbers. И също го правя, само че ако изкарам 1. Нали, реално, ей това нещо тук, той плюс и той минус, казва дали аз добавям числото или го махам. Нали, с минуса реално значи, че аз съм използвал плюс, защото от резултата изкарам съответната стоеност, пък като го добавя, значи увеличавам това, което искам да получа. И накрая трябва да кажем return result. И това е цялата схема. Като съответно, тук трябва да направим нали една проверка и да кажем, абе, ако таргетът е равен на 0, по-скоро ако, извиняйте, ако len, ако нямаме numbers, защото в някакъв момент ще не свършат числата, нали така? Защото нали всеки път имаме с едно надясно. Ще не свършат. Когато не свършат, ние тогава трябва да кажем дали сме го получили или не. И какво значи да сме го получили или не? Return. Нали, трябва да е нещо сорта. Ако таргетът е равна 0, това какво значи? Че сме го получили. Нали? То е супер. Върни сме го получили. Иначе, върни, че не сме го получили. Нали сме с това не идеята. Защото ние стигнали нали сме до празен масив, с празен списък, това какво значи? Че сме изчерпали всички числа. И сме получили някакъв таргет тук. И това е малко по-сложно, така че не се преснявайте. Ако не го разберете, ще го разгледате, ще го разберете. Но реално това трябва да ми кажа, че мога го получа по 16 начина. Сега... Не съм сигурен дали мога да получа по 16 начина, предполагам, че да, няма да ги броим, нека да е с нещо по-малко. Така по колко начина мога да получа? Мога да ги разпишем всичките. И те какви са? 1 плюс, плюс 1, плюс 2, плюс 1, плюс 2. Нали това не е единия? Нали така? Да, не, аз ги разписам всички. В смисъл... Така това е единия, това е втория, нали така? Май започнем примерно с плюс. После казваме минус 2. Така. Не знам какъв е най-лесен начин да ги напиша, така че просто къв ми падне. Окей. Okay. Не знам как ги направя по-лесно. Плюс 1. Не, нека да е минус 1 плюс 2 плюс 1 плюс 2. Нека тук да имаме... Не, знаете ли как ще ги правя? Да не забравим някои. Просто ще ги направим с код. Защото е най-лесно, нали така? И ще попроменим малко задачката, просто ще добавим трети параметър и ще кажем, че тук искаме да имаме един expression, който се подава. То това дори може да е по-добре. Един expression, който expression ще искаме да започва от празен string. Така, с дефолтен параметър. И ще кажем, тук имаме expression плюс равно на, и тук правим плюс, правим f от плюс от numbers от 1. Капа го. От 0. Защото го добавям това число. Какво не ми харесва тук обаче? Така. А тук искаме да го изваждаме. И съответно и в двата случая просто ще принтираме експрешна. Що не ми даде експрешна да го принтираме? Какво бързакам? Какво бъркам? А, защото е след ретърнове. Нали няма как стигне този код. И сега това ако го пусна, това са ми възможните изрази.
Вижте колко ясно, яко се генераха с тази рекурсия. Азиада също доста тривиална. Като код. Като количество код много ли? Не. Един, четири ли са? Я, ние колко търсихме? Четири ли търсих? Четири, две. Да, това са всички варианти. Трябва да видим колко са правилните. Така, това е 6, това е 2, това е 4. Това е 4, един път. Това нещо е 0. Това нещо е колко? Не е ли 2? 2 не ни върши работа. Това нещо е 2, пак ни върши работа. Това е 0. Това нещо е минус нещо си, ни върши работа. Това е 4, 2. Така. Това е 0. Това нещо е 2. Това е минус нещо. Не, това не е 4. Това е да. Ей, тия се махат. Така, това е някакво отрицателно, някак да не свърши работа. Това е, 2, това е 0. Това нещо е минус 4. Няма как да е. Това нещо е пак. И това. Изглежда като са точно 2, нали така? Та. Реално, нали? Не, смисъл, като замислите, задачка наистина не е толкова трудна. Тя реално казва следното. Ако имаме тия числа, да видя дали мога да го попълня, ако чакам резултат, нали, таргет, който е примерно хикс, каза, абе, за да го получа от този списък, реално подзадачата е, че аз трябва да получа в ето този списък, какво? Таргет минус едно в случая, нали? Което после отива на сад. И каза, да реша тази задача, пък също като да търся в червеното, таргет минус 222. И така надясно, надясно, надясно. И ако съм най-в край и таргет стане равна 0, това какво значи? Че съм го намерил. И това е цялата схема. Така, айде видим тук какво прави това нещо. Бе, това е някакво полезно сайтче, колеги, гледате го, няма как да го разгледам цялото, чао. Няма как да го разгледам цялото, тъй като е няколко страници. Предполагам, че е нещо яко. Щом го е пратил колегата. Кой го е пратил? Анонимъс. Анонимъс, кажи кой си да те похвалиме. Здраве. Така, сега връщайки за малко по-лесни задачки за рекурсия. Рекурсията може да се направи с... може да се използва изчисляване на факториал. Знаем ли какво е факториал? Да, не? Супер. Факториал е една числова редица, в която се казва, че факториал от n реално е равно на факториал от n е равно на факториал от n минус 1 умножено по n. И някъде се казва, че факториал от 0 е равно 1 и факториал от 1 също е равно 1. Окей? Okay? Изглежда така. 0, 0, 0, 1. Не бе, чакайте. Това е, аз го бъркам с Фибоначи, сори. Това го няма. Да. Така, изглежда така. Факториал от 1 е равно на 1. Факториал от 2 е равно на 1 по 2, което е 2. Факториал от 3 е 2 по 3. Не, защото е факториал от 1 минус 1 минус по 3. Тоест е 2 по 3, което е 6. И така нататък. Като за факториала има и запис, който е n факториал, т.е. ако искаме 5 факториал, пишем 5 факториал. Което 5 факториал реално значи това е 1 по 2 по 3 по 4 по 5. Окей? Okay? Като го видите. И това нещо може да се реши с рекурсия. Сега, не правите ни угър факториал с рекурсия, т.е. прави с цикъл. Защото виждате го цикъла, нали? Започни от едно и умножавай там по n. Но факториал е добър пример, с който може да видим, нали, рекурсията. Защо? Защото в рекурсията... Иха! Скандал! Видяхте ли колко е яко? Ай, вижте колко е яко. И така. Няма много яко. Така. Както е.
Факториал е добър пример за рекурсия, който може да използва за рекурсия, тъй като той е на същия принцип. Нали, ние какво говорихме за рекурсия, какво прави? Мислява ни по-малък проблем, нали така? Тоест, ние ако търсим факториал от 5, реално това ни казва, абе, я намери факториал от 4 и го множи по 5. Което по какво казва? Я ми намери факториал от 3 и го множи по 4. Което какво казва? Я намери факториал от 2 и го множи по 3. Което пък казва, я намери факториал от 1 и го множи по 2. И тук ни е дъното на рекурсията, нали, или бейса, което казва, че факториал от 1 е равно на 1. Окей? Okay? Вижте как е пак, решаваме задачата, като разцепваме на по-мънички. Реално това е. Решението на факториал е точно това. Ето факториала, където казваме, ако е неравно на 1, просто върни 1. Нали? Иначе е равно на, абе, извикай същата функция с 1 по-малко. Нали, се получаваме така факториал. И сега имаме задачка. Къде може да прочетем за степените на сложност? Ами, ако напишете algorithm complexity, има колкото си искате. Вас това, което ви интересува, е big O notation. Окей, тъй като той има тета, O и там какво беше още? Няколко са. Вас ви интересува big O, защото big O значи нещо като средна сложност. Нали, имаме в най-добрия случай, в най-лошия случай, O-то е в средния случай. И това, което нас ни интересува, нали, средния случай. В общия случай ни интересува средния случай, така го кажа. Така. Сега ще ми една задачка, само че аз по-скоро първо ще реша 6-та и след това ще реша 5-та. Защото 6-та е малко по-лесна. Така, и каква е задачката? Ми дадени са ни някакви имена и трябва да принтираме всички комбинации от тия имена. Като какво значи комбинации? Нали, тук е отгоре описано. Ами трябва всички двойки от тях. В случай, що от двойки, ами защото тук пише 2. Нали, ако тук пише 5, трябва всички петорки. Така, като реда няма значение. Какво ще че това? Това значи, че Питър запетайка Джордж, също като Джордж запетайка Питър. Нали, това значи реда да няма значение. Окей? Okay? Което ще че наистина и това са възможните комбинации, които може да получим. Това реално в комбинаториката или в математиката се нарича точно комбинации. Ладея. Ева ладея. Така. Да решим, искате ли? Хайде. Само че аз ще го направя първо не с Питър и Джордж, защото според мен това е малко по-сложно, после ще го нагодим. Става ли? Ще направим първо с числа. Нека да имаме 6-та задача, май беше Combinations. И def, примерно нека да е get combinations, или примерно combination. И да го направим, че искаме да комбинираме всички числа до n. Разбирайте, ако n е 5, това значи 1, 2, 3, 4 и 5. Или 0. В смисъл то, реално дали ще от 0 до 4 или от 1 до 5, нали, се тая в конкретния сценарий. И тук трябва да кажем какви искаме да са двойките, да са броя на комбинациите. Нали, примерно дали да са 2, дали да са 5, дали да са... Иди, какво си. И нали, ако кажем, че k е равно на 2, това ще рече, че искаме да имаме, нали, 1 и 2. Ако кажем, че k е равно на 3, това значи, че искаме да имаме, нали, 1, 2, 3. Окей? Okay? Броя на елементите. Сега, защо почнах с комбинациите? Защото те са най-лесните от всичките комбинаторни. Реално принципът е много подобен. Ако си предложим, много, много подобен това, което правихме до момента. Всичките. Ако кажем, че ние имаме всичките числа, ще го дам пример с 3. Окей, ще ги групирам в двойки. Реално, имам тия числа. Какво, как работят комбинациите? Те казват, абе, я ми взми едно число, което в случая е 1. Вземи го и служи, а и тук ще билдваме нашата готова комбинация. Каме, служи 1. Не, ай са малко повече, нека са 4. Пак двойка ще търся. Служи 1. След което задълбаваме с рекурсията. И каме, я служи 2. Супер. Задълбай навътре. И каме, я ми кажи сега дали 1 и 2 е с дължина K. И ние знаем, че K е 2, нали така? Нали, това го кажа преди малко. Което какво значи?
Намерили сме една комбинация, нали? Той казва, супер, спирам, това е дъното. След което се връща назад и казва, разкарай тая двойка и сложи следващото, което е след двойката. Кое е следващото след двойката? Три. Я отиди сега пак, нали съм получил комбинация 1-2. Отиди сега пак и навътре ми кажи, е тая комбинация, която съм получил с дължина кале. Да, това какво значи? Ще съм получил и тая комбинация. Нали, аз мога ги разписам също така. След което служи 4. Нали също. След което обаче след 4 няма нищо, което какво ще че това ще остане 1, нали, маха се. Тая четворка винаги се маха. Нали, смисъл последното. Идва тука. И се връща и казва ми, аз вече нямам какво, защото с 1 съм минал всички надясно. Нали? Затова махам и 1-то. Остане нищо. Знам как го маркирам нищо. Ей така, примерно. И казва, тогава вземи следващото. Кое е следващото? 2. След това задълбай малко навътре надясно и виждаме, че след 2 идва 3. 2-3 изпълнява ли това, което ми трябва? Да. И следващата стъпка каква е? Махаме 3-то и слагаме 4. Окей? Okay. Опишем тук. След това следващата стъпка каква е? Махаме 4, какво остава? 2. 2-то обаче някакво повече да правим с него, защото сме учили надясно. Тоест махаме го и остава нищо и слагаме 3. След това слагаме 3-4. 3-4 отново ни върши работа. Повече нямаме. Остава 3. Остава празно. Идва 4. С 4 има ли какво да правим надясно? Не. И това е. И е това са ми комбинациите. Не са ли с това? Да. Сега това естествено, като напишем с алгоритъм е малко по-сложно. Но не много. Нали, това, което реално ни трябва е ние тук да си имаме нашата комбинация, която ще дефолтнем към празен списък, там ще пазим самата комбинация. Нали, ще кажем нещо от сорта на. Какво ни беше условието за изход? Абе, ако дължината на комбинацията е равна на какво? На това, което искаме да постигнем, нали, ка? Принтираме. И спри. Няма какво да правиш повече. Спри. Окей? Okay? Иначе искам да вземеш, само че не като като сложа едно начално. End. Така. Нали едва ли не от тия числа до тия числа. Иначе искам да им пуснеш един for цикъл, където имам хикс, който е в рейнджа от старт до end, което нали ще ми вземе тия числа. Сещаш се, смисъл... Надясно. Така, ще вземе и ще каже, ами тогава аз искам на тая комбинация и какво правихме в Excel, като го писах? Какво правихме като вземе? Тук вземе ново число. Нали, до тук сме, взимам ново число. Ми добавим го към списъка и какво ще добавя към списъка? Хикса, който тук що съм намерил. След което пусни combinations с старт, обаче няма да дам старт, ми ще дам хикс плюс 1, защото аз към след хикс да започна надясно. End. Като е същото и тая комбинация. И каква е разликата на изпълнението? Не е тия параметри, са и тия. Ще отивам надясно точно така. Че реално този цикъл, или ако дойме и тук, и аз съм стигнал до 2-3, до 2, аз така ще пусна цикъл. Ми от 3 нататък. Що, защото първото ми число е 2. И аз не искам да отивам наляво. Искам само надясно. И сега ще взема само него. И след което трябва да разкараме. Да разкараме и това хикс, което сме сложили тук що, да го разкараме. След като свърши рекурсията. И ако това нещо го пусна, и му кажа, искам да пуснеш от 0 до 4, аз тук с какво правих? С 4 ли беше? Нека да от 1 до 5, т.е. N да не го стигаме, нали, затова е такъв. А, дори по-хубаво е да е. Така да го направим. Така, от 1 до 4 включително. Искаме като да ни е 2. И комбинацията, нали, да не ги подавам нарочно. И какво получихме като резултат? Получихме ли същия резултат? Да, не? Да. Нали, това е цялостта идея. И това е хубаво да се разгледа. Това е съвсем такъв стандартен пример за комбинации.
То не примерям и това е алгоритъмът, с който ние генераме всъщност всички комбинации. Нали, го направим с малко повече. Малко повече стойности, нали, може да стане по-грозно за разбиране. Но това са комбинации, които са... вече забрах как се казват. Сетаде. Кани е толкова на брой с отеди с каква в сет от стойности. Сега, ако искаме това нещо да го направим така, че да работи с списък. Нали, тъй като ние в задачката имахме не такива числа, ми си имахме... кажете го да е. Стрингове, нали? Аз ще направя числа, стрингове също. Нали, просто към с числа го направим сега. А дали как трябва да се променим решението? Ми тук да не вземаме start end, ами какво взимаме? Велюс, нали? И тогава няма да е в range от това, ми ще е range от велюс. Нали така? В смисъл така. И тук ще му кажа, че това искам да е range от 1.5 ли дадах? Да получам абсолютно същите. И разликата е, че вече като пускам тук навътре, няма да пускам от това нататъка, ами ще трябва да го правя по индекси. Защото искам да слайсвам списък, нали ми трябват индекси. Тоест ще му кажа, че искам да имам for i in range от len от values. Хикс ми е равно на values от i. И съответно аз като пускам навътре, искам да ми сложиш от values от i плюс 1 нататъка. Защо плюс 1? Защото велюс от ти какво е? Хикс, нали? Това искам от следващия. Вижте, смисъл, направих много малки промени по задачката. В същото време получих същите стойности. Абе, аз нали по едно време правих и така? Right. Нали правих и така по едно време? Що не ми казвате? Аз забравям. Така. И сега това дали ще работи, ако аз имам values да е, какво беше тук в задачката? Peter, George, Amy, нали? И му кажа, бе, аз това искам също да го пуснеш с values. Да кажем, че K ми е равно на 2. И K. Какво получи като резултат? Peter, George, Peter, Amy, George, Amy. Това ли? Също, нали така? И вече да се направим задачката, това трябва да го прочетем, нали, което вече мисля, че е тривиалната част, нали така? Или бъркам? Така. А към е равно на int от input. И да видим дали работи. Нали, получаваме ги. Може би разликата е, че не трябва да ги принтираме и така, ми по някакъв друг вариант. Защото аз просто принтирам. Това ми трябва да е, че искам да ги джойна с какво? Точка джойни ми. Комбинацията. Нали това е? Ето. Значи реално в тази проверка проверявам дали сме намерили... Това ли имаш преди? Да. Да, в смисъл, ако дължината на комбинацията е станала равна на дължината на това, което търсим, трябва да спрем. Нали? Защото иначе това как се обезсмисля. Да. Имаме ретърна, връща се тук, попва го и така нататък. И сега видим дали работи. Шест задача е с комбинации без повторения. Ами да. Без повторение. Няма Питър и Питър. Нали така? Защото да, колегата е прав, има принципно. Те нали в комбинаториката са треба да имаме вариации, пермутации, комбинации, всяко от тях има със и без повторения. Тоест комбинации с повторения, комбинации без повторения и така нататък и така нататък. Нали, 6 вида са. Реално те са без повторения, защото нямам прием два пъти Питър. Нали, това не е в условието. Как мога да направя да е с повторения? Ми просто е това плюс едно трябва да го изтрия. Окей? Okay? Защото като го приема, нали, като съм взел Питър, вече продължава в Джордж и Ейми. Ако изтрия това плюс едно, пак ще вземем Питър. Не, повторение е всяко да го има по няколко пъти. Да. Ето предно, ако така го пусна. Чай, само си купирам пак. Не, това е малко по-различно. Не, това е повторение, виждате ли? Питър, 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 Джордж, Питър, Ейми, Джордж, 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 Ейми, Ейми, Ейми. Нали, всеки елемент да го има по няколко пъти. Това са повторения. Окей?
Но нашето е без повторение. Щом няма ATA записи, значи е без повторение. И сега видим тази задачка, как я събмитваме. А, тя ще ги решиме, те са, сравнение с тези са тривиални. А това е Python code, добре, т.е. не е функция. И там си фанахме всичко. Е супер яко, нали? Не ми изгледате чак много хайп на тя, ама да. Въпросите. Ай тогава следващата, пета. Петата е малко неправилно кръсна по математиката. Това не са комбинации, това са пермутации. А, какво значи пермутации? Нали, който много повече иска да ги видим, съветвам ви също да ги прехвърлите. В комбинаторията имаме вариации, комбинации и пермутации. Вариации, пермутации и комбинации. Това са. Ще се опитам да ги обясня много набързо. Пермутациите са от някои числа и това са всички възможни начини, по които може да подредим тия числа, като трябва да са винаги 3. Окей, тук нямаме това K. Окей? Тоест, имаме възможност 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 1, 2 и 3, 2, 1. Вижте ли? Това с пермутация без повторение. При пермутацията реално нямаме повторение. В смисъл там, ако имахме примерно ей така, ей това не бяха зададени пермутациите, тогава, нали, няма как да имаме, ако това е 1-1, вижте, пък това е 1-2, ме две са единички, просто някак ги маркирам, нали, с примове или там индекси, нали, реално 1-1, реално, това и това са една и съща. Знаеш да, това и това. Защото се имаме единица. Затова е без повторение. Но как да, това вече е навлизане малко в подробности. Нас иска да направим етка пермутация. Етка пермутация. И разглеждайки го, ни се казва, имаш ето този стринг и трябва да генериш всички тия неща. И така ли са? Най-лесен начин да ги видите е като го правите как също ще е алгоритъма, който правим. Е, че и гледате така едва ли не е сортирани. Ако ни сложим не тия неща индекси 0, 1, 2, се опитваме да правим така, че колкото може по да са сортирани тия индекси. Тоест първо почваме от 0, 1, 2 и ако имаме... Не, след са по-добър начин, по който мога обясня. Ако имаме бройна система, в която имаме само тия три цифри, окей? А, Б и С, това са цифрите. Знаем, че А е най-малкото, Б е най-голямото и С е най... Извинявайте, А е най-малкото, Б е по-голямо от А и С е най-голямото. Това искаме да напишем всички възможни числа, които можем да правим с тия цифри във възходящ ред. И какви са те? Аз знаем, че е най-малкото, нали? Тоест първо пишем тия, които започват с А. После знаем, че Б е следващото по големина, т.е. слагаме Б и най-накрая най-голямото. И така най-голямото ни число, тук малко са объркани, би трябвало да е CBA. Защо? Защото С е най-голямата цифра, Б е средната, пък А е най-малката. Не става точно обратно. Нали, ако се представим това с числа, ако имаме 1, 2 и 3, нали, както сега Б и С. Ако искаме, кое е следващо по големина число, което може да ставим от цифрите 1, 2 и 3? 1, 3, 2, нали? Кое е следващо? Вече не може 1 да е в началото, нали? Защото ще имаме повторения. Съответно, какво слагаме? Ми следващата най-малка цифра, която е 2. Пославаме по-малкото от двете. Така, следващата. 2, 3, 1. После с 2 свърши. Няма какво направим. Слагаме следващата възможна, свободна, празна. Коя е тя? 3. И така. Окей. Хайде направим това нещо. Така, това се наричат пермутации. Комбинациите вече ги видяхме. Разбрахме ли какво са комбинации? Така, имаме и вариации. Permutations. Така. Variations. Вариациите имат отново К. При вариациите, ако имаме тия три числа, така, и ни е казано, че К
е равно на 2, вариациите са 1, 2, 1, 3, 2, 1, 2, 3, 3, 1, 3, 2. Каква е разликата на вариациите с комбинациите, които тук ще учихме с дачата? Че при комбинациите това и това е едно и също. Окей? При вариациите не е така. При вариациите са различни. Казвам ви го, тъй като принципно, ако видите задача, в която се казва, намерете комбинациите от числа, не трябва да правите пермутации или вариации, които са малко по... Абе, като чуеш комбинации, в общия случай си представяш всичко възможно за разджуркване на тия стойности, нали? Комбинациите реално не е това. Затова е нали толкова време ви говоря за тия неща. Да обърнете внимание, че комбинации в комбинаториката, демек в... това следва, нали, в алгоритмичното програмиране и в програмирането. Комбинации не значи това, което ни идва на къла първоначално като комбинации. А идва от комбинаториката. И затова, нали, е хубаво да го запомним. Така, в нашата задачка ни се иска да направим, това са пермутации. И това казваш, тук принципно не трябва да е possible combinations. И се почваме тази задачка. Тя също е доста стандартна. Сигурен съм, че видите много на брой пъти. Иначе ще пробваме на същия, ще го направим на същия принцип. Напред го с някакви стойности, а пък после ще го направим с стрингове. Защото това, както видяхте, най-лесно. Нали? Входните данни може да си прочетем, нали така? Това е най-лесно. Сега, алгоритма за пермутацията е малко по-уирд. Принципно може да го направим по тривиалния вариант, в който, ако имаме, нали, A, B, C, казваме едва ли не, абе, сложи A, след което сложи B, след което сложи C, после пък сложи тук C, тук сложи B. Нали, мога да направим така, ако искаме. Нали, да въртим цикли. Обаче, това много ни усложнява алгоритъма. Просто причина, че сега тук изглежда тривиално, обаче, ако не първо сложим C и после сложим B, вече като се обърне реда, някъде, за да не сложим тук B пак, някъде трябва да пазим кои са тези, които ние вече сме използвали. Окей, защото тук не може да правим слайсинг на списъка, тъй като може да вземем, ако имаме тези стойности, може да вземем едва ли не, ако ги разпишем малко повече, може текущо да сме взели A, D и F. И да някак много лесно да го слайсим този списък. Защото вземем стойности и по средата. Нали, става доста объркано. Затова алгоритъма, който се ползва, не мога да сетя точно как се казва, ще имаш име, така ще някакъв Permutations Algorithm. Искам да само как се казва. Не е heap. Е, стига да е. Забравих наистина как се казва. Ще го потърся после. А да, ако видите brute force алгоритми, brute force алгоритми са алгоритми, в които, нали, преди това, което правихме с изразите там с плюшите и минушите, сеща. Това е brute force алгоритъм. Реално пробваш всички възможни стойности и намираш тези, които трябват. Нали, това се казва brute force. Тоест, едва ли ако нещо е brute force, няма елегантно решение. Нали, преди ако търсиш жена си къде е, един вариант е да знаеш долу-горе къде може да обиколиш там, другия вариант е да пробваш във всяка къща, апартамент, магазин и така нататък. Нали, това е brute force. Ако продължиш така, в някакъв момент ще намериш ли, ако имаш безкрайно много време и сили, ми ще я намериш, нали? Някога. Не. И да се мести пак, би трябвало в някакъв момент да я намериш, нали? Освен ако не се върти така в кръг. Но принципно, да, смисъл е възможно. Нали? Затова принципно brute force алгоритмите, нали, са е малко по-трудни. А не по-трудни, а по-бавни, иска да кажа. Реално не са толкова трудни. Нали? Не, затова не са елегантни, защото ако имаш достатъчно време, ще се намери отговора, ама нали, имаме една секунда, примерно в джъжа. Нали, не колкото си искаме. Така, какъв е алгоритъма? Реално това, което се случва е, че когато ние си маркираме първата пермутация, ще дам пример на тия числа, се казва, след като е генераш тази пермутация, аз тогава искам да вземеш първия и втория и да ги размениш и да продължиш напред с пермутацията. Тоест да получиш 2-1-3 и това да го пуснеш навътре в една рекурсия. След което искам да ги върнеш пак така и да размениш 1-3. И да получа 3-2-1. Окей? Може да как се разместих. След което,
Това си го продължаваш, оставаш тази единичка тук и правиш същото, само че с 2 и 3. И казваш, искам да ги размениш. Тук гледаме тая двойка и казваме, искам да размениш 1 и 3. Какво се получава? Нали? Отново. Ще го разпиша с повечко. Защото с 1, 2 и 3 може би не се разбира. Така, гледаме с първата пермутация. Тя е важна. Винаги имаме първата пермутация. Нали, то, така е, че намерим една пермутация, не е толкова трудно. Защо? Защото при пермутацията знаем, че винаги участват абсолютно всички елементи. При всяка пермутация участват абсолютно всеки елемент. Окей? Okay? Така, и казваме. Сега. Искам да вземеш всеки с това едно, ние в момента сме на едно. И с едно искам да го реплейсне с всеки един от елементите, които са в дясно от едно. Окей? Okay? В дясно от едно. Така да е, от едно, едно или дясно, в смисъл и със себе си. И първо реплейсваме едно със себе си. Нали, това е важно. И какво получаваме? Едно, две, три, четири. Нали, виждате същото. След което реплейсваме едно с две. И какво ще получим? Две, едно, три, четири. След което продължаваме надолу и казваме, искам сега, ей това едно, нали, продължаваме оттам. Искам това едно да го реплейснеш с 3. И какво получаваме? 3, 2, 1, 4. И накрая искам да се генериш едно нещо, което реплейсваш 1 с 4. И как ще изглежда това? 4, 2, 3, 1. Разбираме го това. След което прилагаме абсолютно също за всяко от вторите числа. Каме. Абе сега прави също и за 2. Това се го остави, това се го остави и земи и реплейсни 2 с 2. Ето го. След това земи и реплейсни 2 с 3. И какво ще получим? Е това. После тая единичка си я копираме, аз това няма да я пиша. Защото нали, нарочно искам да покажа това как става. После земи и размени това 2 с това 4. Какво ще получим? 4, 3, 2. Окей? Okay? След което казваме, добре, за всяко от тия неща, ще ми трябва още един ред. Е така. Зими, реплейсни 2 със себе си. Нали, гледаме и това. Реплейс 2 със себе си, какво получаваме? 2 и 4, нали? Защото го реплейсваме себе си, значи нищо не правим. Така, следващия случай ги размени. Получаваме 4 и 2. И вече нататък някъде да ходим. Нали, така. Също правим отдолу. Реплейсни 3 със себе си, това е, после реплейсни 3 с 2, получаваме това. И така реално, ако си допишем тези единички, 1, 1, 1, 1, тук допишем тройката, тук допишем четворката. Така. Това ли са всичките възможни, които може да получим с започващи с 1? Абе, най-ми липсва. Къде 1, 2, 4, 3? Някъде там не съм го купирал. Виждате, 1, 2, 4, 3 липсва. Това е. Което го няма. Но това е принцип. В смисъл, реплейсни и пускай надолу. И по този начин едва ли не е това, което ние казваме отново, че смаляме алгоритъма на по-малки части. Тоест, казваме, да ми гледаш пермутации, започваш с 1, е също като да вземеш всички пермутации, в смисъл да сложиш 1 на всички пермутации и генерираш пермутации с 2, 3 и 4. Окей? Okay? Гледаме всички пермутации, които са 2, 3 и 4 и ми залепи едно отпред. Което също като да гледаме всички пермутации, които са 3 и 4 и да ми лепна 2 отпред. И така нататък. И това е рекурсията. Имат си го между другото алгоритъма и тук написан. Е, преди мач това. Сега естествено нищо го напишем, да? Няма да оставя така. Без да го напишем. Виж каем. Permutations. Така. Като отново някъде трябва да имаме примерно values. Ай така. Def. И нали пермутациите ги извикваме с нещо, което има стойности. Нали, да кажем примерно values да е равно на range от... Аз какво го дах? 4 числа ли беше? Range от 4. Нека да е от 1 до 5. Окей, okay, да са 1, 2, 3, 4, а не с 0. Така, values. И какво казахме, че е алгоритъма? Какво трябва да направим? Първо трябва текущата вариация да направим нещо с нея. И какво правим с текущата вариация?
А така да е пермутация, ми прямо да кажем да я принтираме. Защото не знаем, че тя не е валидна. След което пускаме извиняйте. След което пускаме един цикъл, който е по value in values. Окей. Okay. И какво правихме тука? Слапваме някакви неща, нали? Моля? Слапваме някакви неща. Да, само че за да ги слапваме, и ние тъй като работим върху ни values, искаме да ги запазим, тук малко ни трябват индекси. Тоест трябва да имаме текущия индекс, на който се намираме, който с начало, че е 0, после стане 1, после стане 2 и така нататък. И второ е, че не може да работим, нали, с тези неща. И както ви казах, моят спорт за референция е това нещо, смисъл, удобно. Така, и, как ви е удобно всъщност? Това е EDX, според мен това е най-неразбираемо, или индекс, или и, кое предпочитате? Тъмно му казах, ай, индекс е, защото почнах, не е с друго. Така, му казваме, искам да вземеш in range от len от values. Така. Ей, тук ще е ито, извинявай. Което обаче искам да започва от индекс нататък, защото нали казахме, че реплейсваме само от дясно, от нашия елемент. Така, какво казваме? Трябва да ги реплейснем. И как реплейсваме в values, как реплейсваме неща? В смисъл, в списък. Как реплейсвам две стойности по индекс? Казвам, values от индекс, values от i е равно на values от i, values от индекс. Нали има това слапване на стойности в Python. Това ги слапва в списъка. Така, идваме тук и казваме при този случай, супер, искам да пуснеш permutations от i. Тук е важно ито. Така, и нашите values. И вече, тъй като, нали помните как тук реплейсвах едно с две, ма после не реплейсвах 3 с 2, ами реплейсвах 1 с 3. Не сеш как го прави като генера в началото. Затова, за да не е валиден алгоритъмът, това трябва да го направим пак. Което, като го направя, какво ще случи? Втори път. Тоест аз ги слапвам, после пак ги слапвам. Ще се върнат? Нормално, точно така. Преди имаш това не е алгоритъм. Така, и това изгърмя. Що? Сега ще видим. Range 1.5. А, защото е range. И няма индекси. Ето. И може да генерира някакви неща. Вижте ли? Само, че виждаме, че като генерира, нещо не ги генерира баш като хората. Нали? Защо? Принципно не трябва да принтираме винаги. Али това е част от идеята. Не трябва да принтираме винаги, защото ние не винаги знаем, че получим пермутацията. Затова трябва да принтираме, ако индекса е равно-равно на дължината на стойността. Това какво значи? Че сме стигнали най-до края. Окей, смисъл всичко друго сме го направили. И тук трябва да го спрем. Защото това, което аз направих е, че реално нямам екзит стойност. Нямам така. Хайде да видим. Пускаме го. Какво ни каза? И пак същата работа. Защо? Някой да има предположение? Ами айде да го видим. Аз какво пускам? Тук индекс първо е 0, нали така? Ето индекс е и тук. Е 0. Right? И аз му казвам, искам да пуснеш и, който да е от 0 до нещо си. Все така какво. Което идва и тук с 0. И това къде идва? Идва и тук. И с какво го пуска? С индекс равна 0. Което като дойде додолу, коя е първата стоеност, която отива за и? 0. И какво прави? Тогава ми пуска го пак с 0. Така. Нарочно ги прави някои от тия грешки, някой не е нарочно, естествено. Но специално тая беше малко нарочно, защото трябва да внимавате за тия неща. Нали, винаги трябва да запомните, че трябва да имате някакъв случай, в който изпълняването на рекурсията спира. И това е важното.
Пускаме го. Какво получихме сега? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 3, 1, 3, 2, 4. Тук ми липсва една. Да, да, до момента е прит. Да. Значи, коя ми липсва? 1, 3, 4, 2, 1, 4, 2, 3, нали? Ей, тя ги няма. Сигурно и доста така. Отделно на 3 на 4, там е тегава работа. Нали така? Добре. И сега, къде може да е грешката? Какво правим в такива ситуации? Като трябва да решавате пермутации, съветът е не го правите, не се опитвайте веднага да го правите. Принципът за такива готови алгоритми особено, принципът трябва да е. Мъжете са малко сами, ма не много. Малко. Ако е готов алгоритъм, като пермутации, комбинации и подобни неща, шанс да го измислите много добре в началото е малък. Това не го казвам, защото по някакъв начин подценявам и по-скоро това е алгоритъм, който просто трябва да се приложи. И давам се един пример. Бихте ли следили, че е това алгоритъм за генериране на този резултат, който искахме да направим? И по-скоро не. Нали? Защо? Защото не сте го мислили при продължение на 60 години. Затова, мъчете се малко, проверявате какво става. И идваме. Ето тук имаме много удобно подадено в това. Кажете го, не? Презентацията. Ми дай се възползваме. И какво гледаме, че се случва тук? Ние всъщност нашия рендж трябва да почнем от някакво друго място, качи ли? И го гледаме. Ако е така, ще го наложим. Като че ли не е това, нали така? Тогава продължаваме да гледаме. И гледаме индекс 0 от този текст, супер. Така и казваме, ако е по-голямо или равно на лен, добре. Иначе... И това малко ми бягаме, малко странно, дайте го видим. Така да го пуснем от индекс плюс 1. И пак не ги получихме. Нали така? По-голямо няма как да стане, просто причина, тук няма нужда от по-голям, просто причина, че като стане равно и го спираме. Няма как стане по-голямо. Нали винаги расте с едно? Така че няма нужда от това. Така. Дали би аз да бъркам? Толкова бъркам, бе? In range index плюс 1, len от values, и реплейсваме it-то с index. Не, реално ми изглежда дори абсолютно същото. Ами в такъв случай, breakpoint. Айде само да видим дали при по-малко стойности ще пак ще е проблем. Окей, мисъл при... Такова, дали има грешка, която може да гледаме? И както виждаме, има грешка, нали? Мисъл, това не са всичките на 3 числа. Което ще че може да опровим това оттам. Айде да видим сега и за 2. Е, при 2 няма грешка вече. Нали, на 2 са ми това, едното и другото и... И това оправя, тъй като искам да дебъгвам при колкото се може по-малко стойности. Нали, защото да проверявам с 4, тегава работа. Идваме тук и се виждаме и да гледаме какво става. Идваме и става това. Добре, продължаваме надолу. Извикваме permutations от индекс плюс 1. Добре. Индекс плюс 1, първият път ги извърта всички. И идва и виждаме, че values е 1, 2, 3. Нали, това идеята му е да стигне до края, за да може после се връща. И ги принтира и спира. Супер. Продължаваме нататък. И кака вече виждаме, че индекс е 2, което че е 3, нали? Идва тука, някакво направи, тъй като индекс плюс 1, което е 2, плюс 1 е 3, което е дължината на масива и рейнджа не връща нищо и цикъл не се изпълнява. Разбираме ли го това? Съвършна нататъка. Индексът стана 1, върна се назад. Идва тука и казва 1 плюс 1 е 2, т.е. това ще започна от 3. Нали? Идва тука. Слабва ги, обаче то някакво ослабне, тъй като индекс... А не има какво ослабва, бе. Да, ослабва едно с... Ей, тук може да видим първия слаб, сега едно, две, три. Като се изпълни това нещо, се случва едно, три, две.
Вижте как ги слапна. Така. И влиза навътре, което пак индекс е 3. Тук просто го принтира. И ето първите две се принтираха. Окей. Okay. Продължавам татъка. И то вече става равно на 2. Не се изпълнява повече цикъл, няма какво направим. Индексът отива до 0. Защо? Защото провери 2-то ослабне, провери 3-то ослабне. Отива на 0. И отива тук и казва, искам да започнеш от 2 и да слабнеш първото. И както имаме пермутацията, аз ако се върна да бъгера, виждаме, че пермутацията ни е до 2-3. Тоест върнало се в оригиналния вариант. И сега е време едното да го слабнем с 2. Идваме тук. И ги слабна. Слабна ли ги? Да. И продължава нататък. Идва тук, нали, пак се го изкарва, имаме 2-3-1, принтира ли я, трябва да я принтира, показа ли са? Да, супер. Така, след което идваме тук, няма какво да направи, връща се. Така, тук индекса ни е 0, е тук нещо изпусна. Е тук реално ни е грешката. Ей, тук е спусна 2-3-1. 2-3-1. Значи грешката ни е в цикъл. Ей, тук. И какво казваме? Индекс плюс 1. Аз реално не виждам причина да е индекс плюс 1. Би трябвало да е така. Така, и ми казва, първите две ми ги генера, сега просто защо вторите две не ги генера. Някъде не би да имам плюс равно, вижте, я вижте вие. Не. Каме values от index от i равна values от i от index. Така. Моля? Пак те чух из нея. Пермутация имах, смисъл? Да, ето това не е рекурсията. Да, ма то няма нужда. Не, изтрих я. Да, еми аз нещо друго не съм променил. Защо сега тук е изпусна? Трябва да си го изкараме на ум. Реално това какво прави? Казва, ние пускаме индекс да е първо да е 0. Сега ще разписваме. И values е 1, 2, 3. Нали? Така. Отива в орцикъла, където слабва и то никво ще ми то започва от индекс, което е 0 и слабва 1 със себе си. Получаваме същото и отива отгоре. И индексът ни вече ще е равен на 1. Нали така? Защото тук имаме плюс 1 и това продължава да е 1, 2, 3. Което започне пак от 1, а индекса ни е 1 и ще слабне пак 2 със себе си, няма да прави нищо. Нали те? И ще дойде тук и ще дойде да стане това 2 и стане пак 1, 2, 3. Където пак се опита да ги слабне, 3 със себе си, няма да стане и ще отиде отгоре. И ще каже, индексът ще е 3 и това, и го принтира. И спираме с първото. След което се връща и казва, имаме 2 с 1, 2, 3, ма аз вече 3 се опита го слапна с него си, няма какво прави повече с 3-то, което значи, че се връща назад и получаваме 1 с 1, 2, 3, където сме слапнали 2 с себе си. И съответно казваме, че искаме да задълбаем навътре, като слапнем 2 с 3. И получава и това. Където пак стига там и получаваме резултата, който се принтира. След което се връща на 1, няма какво направи, връща се на 0 с 1, 2, 3. 1 се опитало да го слапне със себе си и задълбава и отива с 1, като вече много е слапнало с 2. Получаваме 2, 1, 3. След което едно се опитва го слабне със себе си, да, принтира го, това като пермутация, и стигнеш, ще отиде, като скипне малко стъпки, ще е в 2, 3, 1. Ей, тази стъпка не се случва.
И това не мога да разбера, що не се случва. И плюс едно. Ми паш го да бъдем, често казвам, нямам представа. Моля? Да, в смисъл... Така, реално е това едното. Идаме тука. Слапва ги, нищо не се случи. Добре, принтира го. Идва тук. Индекса ми е 2, дължината е 3. Тоест да някакво направи, тук трябва да излезе. И изнъж индекса става 0. Що изкочи, що прескочи едно? Видяхте ли какво прескочи едно? Както беше 2 изнъж става 0. Пробваме пак. Тъй. Така. Индекса е тъй, тъй. Тъй. Ей, тук трябва да го принтира. Да, супер. После идва тук индекс 3 на слабнати. Да. Тук ще го направя. Индекса от 3 пак стана 1. Абе, аз ли нещо не правя като хората? Чайте. Велюс. Сега пък не ми показва Велюс. Ай, покажи ги, да. What? А, добре. Така, и то е 0. Индекса е 0. Идва тука. Така. Искам да седам там, където двойката учи отпред, защото там реално се изпуска. Това е идеята. Така. Ето е. Индекса е 2. Така имаме това нещо, което съответно слабва 2 с 2. Виждате ли? Защо слабва 2 с 2 тук? А да, правим, защото е силно до 3-то. Така и се връща. Идва и тук. Имаме дължина 3 и го принтира това. Добре, след което идва тук. Ито е 2. Дължината е 3. Добре, и сега трябва, като се изпълни това нещо, да отиде и да се върне на 1. Защото някъде повече изпълнява цикъла. Ама се връща на 0. И това не мога да разбера. А, да! От 2... Да, значи това е правилно. Нещо слабо ми не работи. Така да, не че не работи пайтънския, ами нашия. Реално е нормално, тъй като ние не прескачаме на поредни стойности, ами ние слабваме това с това, после това с това, после това с това, нали? И затова като е 2, окей, да учи на 0. Мисля да ги слабне така. Сега, кое не е наред? Еми, срамо тяме. Ехи. Индекс, permutations. Не, не трябва да е индекс, защото индекса ще почне на следващо след текущия ни. Или поне така смисля? Айде да видим. А, давай. Колега, ти си гнялен. Ева. Така. Без плюс едно permutation, така как да. Да, може да ги генерираш. Комбинацията от тотото обаче става тегавичко. Само тегавичко, защото разбира какъв е шанса наистина. Реално. И на вас не ви трябва пермутации, трябва две комбинации. Защото реално в тото не няма чендри маркираш, няма нещо къде да маркираш 23-5. Само... Нали така? Така. Това беше грешката. Колегата е абсолютно прав. Аз това съм го изпуснал. И това беше грешка, която направих нарочно. Нека предишната. Е, че ние всъщност, когато ходим по стойностите, ние слафаме и тия неща, ама искаме от тая нататък да продължим през следващото. И там да приложим същите алгоритми. Нали, не е... Тоест, ако слапнем едно с две, не искаме да продължим само на три да гледаме. Искаме да продължим от следващия елемент. Или ако тук се опитам го илюстрирам, ние нали, слафаме едно с две и получаваме това. Обаче не почваме след това
Не, извинете се, нос 3. Като слагаме нос 3, не почваме от тук нататък да продължаваме, почваме от тая двойка нататък. Виждате ли разликата? Да, в смисъл и аз го бях направил да почва от тук нататък. А то трябва да е от тук. Така че да. Но това са ни пермутации. И сега, имайки тези пермутации, реално алгоритъма, защото съм тъп, става малко по-бавен. Малко по-бързо, по-бавно го написахме. Но реално, ако това нещо искаме да го направим да работи с ABC, нали, защото това не трябва реално. То дори няма нужда да е тук ABC. Защото това не е задачката, нали така? Да им дали работи. Трябва да е лист, тъй като правим слапове, не мога просто да поведем списка, стринга и се получаваме и тия неща. И сега, това, което искам да ви покажа, без да отиваме, че нали, ясно е, че трябва да ги джойнем, нали така? Сега, джойнето може да стане по два варианта. Единият вариант е да е тук да ги джойнвете директно, което според мен не е прекрасният вариант, просто причина, че така при всяка разумидост на пермутациите трябва да взимате и си промените и този код. Затова това, което може да направите, е да си подадете една функция. Помните ли, че си подавахме функции по едно време? И това може да е примерно, примерно не знам как го кажа, onResult, да е една функция, която просто извикаме onResult от values. Окей, виждате ли какво? Просто като има резултат, извикай функцията. Която вече мога да дойде тук и да му кажа, примерно искам да правиш print. И това какво ще прави? Не знам, защото към да грешка. Това какво ще прави, ми ще казва, всеки път като получа резултат, искам да направиш принт. И така, реално така как хендълваме резултат, нали го отделяме извън самия алгоритъм. Нали резултат в случая ще е същия. Освен, че onResult, нали подавам print. И ми каза missing required off. Ето защо ми е светил. Аз трябва да ставам и тук onResult. Не трябва пренася. Получаваме същия резултат. И правяки това, аз мога да имам една функция, която да е примерно формат result, където да взима values. И тук да му кажем, че искаме да върнем като резултат нещо, как трябва да се джойнат тия неща. С нищо. Така, искаме да джойнеш values. Не мога му кажа, искам да подадеш на лампда, в която да вземем хикс и съответно да принтираш формат result от хикс. Нали обичате лампди? Ето ги. Ето ламбдата. Нали просто това ще се изпълни и получаваме нашия желан резултат. И да видим дали работи, а? Май ви обърках тотално. Това е съвсем нормално. Казвам ви го, аз началото ви казах. Като видите рекурсия, теоретично е много лесно да разберете какво е рекурсия, нали? Да, да, така е. Няма как. Не знам човек, който наистина за рекурсията да казва, бах ти якото нещо и да почне да пише рекурсия от първия час. Ще имате още години да си блъскате главата с рекурсии. Добре, но видна е, че рекурсия не е нещо, което скандално много се ползва в чистия свят. Много подобно е на матриците. Помните за матриците, какво ви казах? Матрица е по-тив в чистия свят, защото решавате алгоритмични задачи. Като почне да правите software development, където в общия случай не решаваш алгоритмични задачи, там нали не използваш матрици в чистия свят. И за рекурсията е подобно. Нали, принцип е абсолютно същия. А тук имаме нещо, а това не е задачката. Супер. Това всичко, което аз написах, бе, колега. Ма не работи. Първоначалното, което написах. Къде е без плюс едно? Тук ли имаш пред? Да, ма има и тук, което догоре. Също. Да. Да, прав си. Почти също е, но не е също. Опа. Случва се от време на време. Така, за това взимаш драмишка. Добре. Също това беше за рекурсията.
нали, тук е обяснение алгоритъма с анимации, аз ви го обясних в Excel, защото искам да го имате и двата, но е това, слапваш А с А, после слапваш Б с Б и получаваш ABC. Нали, ако трябва да сме директни, слапваш и C с C и там вляво. Нали? И получаваш ABC. След което слапваш B с C, защото вече B с B се го слапна, затова слапваш B с C. То, нали, има, затова има анимацийка. B с C. После B с B го слапваш, нали, вдясно. Не се случва нищо. И така нататък. Нали, същото е, което ви го направих на Excel-чето. И с анимация, нали, може да се разбере. Сега, понеже преди малко казах, че дърветата, нали, имаше и въпрос какво е общо между дървета и рекурсия. Реално дървета са рекурсивна структура и както може да видите, ако проследваме изпълнението на извикването на една рекурсия, какво получаваме? Това какво е? И дърво. И смисъл, реално рекурсите водят до дървета. Не винаги дървета, някой път са дървета, които примерно от тук отиваш тук, нали? Ама самото извикване на рекурсията винаги е дърво. И така, тази задача решихме. Имате ли въпросчета? Разбрахте ли пакинг и анпакинг? Аз започвам там. Супер! Рекурсия? Според мен също разбрахте. Рекурсията според мен разбрахте. Тя няма толкова какво да се разбира. То там по-скоро е да не толкова да разбереш, ми да осъзнаеш и да можеш да използваш. Което, нали, вече става като го използвате. Мисля, да, рекурсията е доста по-сложна концепция, отколкото примерно цикъла. И това е нормално, да цикли учихте преди колко 2 месеца. Или това не е случайно. Рекурсията е по-напреднала конструкция, така да го кажа. Нали, нещо, което може да правим в програмирането. И се използва в много конкретни случаи, но реално се използва. Нали, примерно, ако искате да търсите някакви файл в файловата система, това реално се случва с рекурсия. Тоест, буквално, ако дойда и тук, на Ctrl и Shift, T ли беше? Какво беше? Чайчен пайчар, не знам как точно е направено. Как е направено? За навигиране Go to Class. Ай, това виждате ли го? Ползвате ли го? Да, в смисъл, където примерно пиша expression и то ми изкарва expression function, нали, името на файла, който съвпада името там. Това реално как е направено ми? С рекурсия някак се е намерен този файл. Тоест казано текуща директория, защото това показва и директории там. Кажи дали името на директорията пасва, ако пасва супер, покажи я. Обаче явиш ли навътре какво става? И в тази директория има ли файла, ако има, вижда ли им пасва името? Ако пасва, покажи го. Ако не пасва, не го показвай. След което виж има ли други директории. Ако има директории, пак отиди навътре. И този процес се повтаря, повтаря, повтаря. Нали, така реално работи един search в файловата система. То няма друг вариант. Нали, също прави Windows search. Тоест, ако дойдете и тук, примерно, ай на това, не. Аз искам и тук дойде. Ай тук така. И направете и този сърч, искам да обърнете внимание на имената на как намира файловете. Айде. PipTX. То пък стана кофти резултат. Ма как ги намира? Виждате ли някаква зависимост? Абе не, аз не иска да покажа това. Как мога да му кажа? View? Sorry, Windows ползвам само на тия лекции. Тъй, че малко съм позабрал. Така. Реално виждате ли как ви ги показва в различните директории? Или това не е случайно? В смисъл, реално ако аз търся нещо, което е по-общо като Python, би трябвало да се види малко по-хубаво. Виждате как първо е намерил нещата, които са в ето този фолдър, и след това отишло навътре, и тогава е намерил това. Вижте, в смисъл, първо ми показва резултатите от най-близкото. Виждате ли рекурсията къде е тук? Слушай, виждате ли наистина? Ако не виждате, кажете да обясня повече. Не случайно първо намери ето този файл. Виждате ли? Тази директория. Що първо намери нея? Защото първо е минало през нея. След което, какво е направила рекурсията? Отишла е навътре в файловата система и какво е намерила? Ми е и това.
Ама защо и този резултат не излиза преди и този? Защото първо рекурсът е минало от тука, показало го и тогава чува в този фолдър да види там какво има. И така нататък, и така нататък. Така. Нямате въпрос явно, затова е последно нещо. В много случаи рекурсията може да се замести с стек. Стек. Нормален стек, който учихме. Така, уточнявам не за всеки случай, някой случай. Тоест, ако имаме рекурсия подобна на ето тази, която е с числата на Фибоначи. Само секунда се върна малко. Ето тази. А не е Фибоначи, за факториал. Ето това нещо съвсем спокойно може да се реши с стек. Всъщност, рекурсии, които имат само един кол към себе си. Какво значи това? Ами, ако имаме def f нещо си, която вика просто f от нещо си, това може да замени с стек без проблем. Ако обаче имаме неща от if else, не става. Тоест, ако имаме f, където казваме if нещо си, f от примерно x, else, f от x минус, примерно y. Видяхте, смисъл if else, където го извиква с различни резултати. Или реално се изпълнява в някакъв цикъл, както имаме тук. Нали, тогава не може да замеси в стека. Но в някакъв случай може. И нали, като гледаме за повече да курсия на следващия, на следващия курс, не следващия курс, също не съм сигурен дали е следващия курс, който е курс. Като се говорим повече за рекурсия, нали, ще го разгледаме и това. Но принципно идеята на рекурсията е, че наистина тя слага резултатите един върху друг. И после ги получаваме. Нали, видяхте преди, като генерирахме тия пермутации, как отидахме до края и тогава принтирахме. И принтирахме последното. После върнахме малко назад, пак отидахме напред, нали, което реално е като стек. При стека до кое имаме доста, винаги най-горния елемент. И реално казва, генерирай ми всичко, принтирай го, след това върни се малко назад, напълни пак стека, принтирай всичко, после пак малко се върни. И винаги махаме само от едната страна. И принципът е абсолютно същия. Но специално за пермутации няма как да се напишат с стек. И няма смисъл. И така. Бай, питам въпроси, имате ли? Да, смисъл ще питате, утре ще изтормозите. Таня, това е нормално. Ще питате на следващата лекция, ако пак не сте, пак имате.